15. Беше вече горещо, когато изгря слънцето. В 8 сутринта умирам от жега с черните си работни дрехи и черни боти. Седя на една пейка пред хотела и пия леденото кафе, което си купих от близкия Старбъкс. Камбаната на общината бие и мелодичните извуци отекват из града. Забелязвам един шофьор на такси, който ме наблюдава внимателно. Груб и загорял, с рошава брада, той ми напомня на образите, които съм виждала по снимки от гражданската война. Предполагам, че не се е отдалечил много от родното място на предците си и все още има много общо с тях, както и доста други хора, които съм виждала в градчета и села, откъснати от външния свят. Припомням си думите на Катлин Лоулър за генетиката. Независимо какво се опитваме да постигнем в живота, все пак сме това, което биологията ни е предопределила. Обяснението е фаталистично, но не съвсем погрешно. Докато размишлявам върху забележките и за предопределеността и ДНК, решавам, че не е имала предвид само себе си. Говорила и за дъщеря си. Катлин ме предупреждаваше, вероятно дори се опитваше да ме изплаши, за Дон Кинкейт, с която лъже, че нямала връзка, макар различни източници да твърдят, че това не е вярно. Катлин знае повече, отколкото споделя. Има си тайни, които може би са свързани с факта, че Тара Грим е преместила в изолационното горе-долу по същото време, когато дойдох на посещение в затвора. Смятам, че Джейми Бъргър е причинила истински неприятности. Тя не знае с какво си има работа, защото не е рационално мотивирана и не е наясно с самата себе си. Егоистичните й доводи може би се дължат на сблъсъците и с нью-йоркската полиция и политиците, но това, което я подтиква най-силно, е свързано с племенницата ми. Това не е добре за никого и определено не сме в безопасност. Нито Бентън, нито Марино, нито Луси, нито аз. А най-малко Джейми, макар че тя не го осъзнава и не искаше да повярва, когато и го казах. Изпаднала е в страхотна самозаблуда, а покрай нея и аз. Сещам се какво ми казваше старият Динър едно време в Ричмънд. Трябва да живееш там, където се събуждаш, дори ако някой друг е сънувал, че си там. Тази сутрин, когато се събудих след прекалено кратък сън, осъзнах, че не мога да си позволя да се колебая в решенията си. Залогът е прекалено голям, а нямам доверие в анализите на Джейми, нито пък вяра в подхода й. Но ще направя всичко възможно да помогна. Замесена съм не защото си предложих услугите доброволно. Бях привлечена, едва ли не отвлечена, но това вече е без значение. Нуждата ми да се задействам не е продиктувана от Лола Дагет, Дон Кинкейт или майка й, Катлин Лоулър. Нито пък от убийствата от преди 9 години или скорошните в Масачузетс, макар че случаите и замесените в тях са изключително важни. Това, което надделява над всичко, е това, че Джейми намесва най-близките ми хора. Смятам, че е изложила на риск Луси, Марино и Бентън. Заплашва отношенията ни, които винаги са били сложни и объркани. Мрежата ни е стабилна само когато всеки от нас е стабилен. Хората, с които си играе Джейми, са семейството ми. Истинското ми семейство. Не броя майка си и сестра си. Не мога да разчитам на тях и, честно казано, не бих искала те да се грижат за мен, дори и в най-добрите им дни, които не са много. Имаше време, когато с радост разширих кръга си, включвайки Джейми, но няма да й позволя да ни откачи от котвите ни и да промени отношенията ни. Тя изостави Луси студено и несправедливо, а сега изглежда твърдо решена да промени кариерата на Марино и личността му. Накратко, тя успя да събуди отново ревността му към Бентън, да намекне, че съпругът ми ме е предал и не го е грижа за безопасността и щастието ми. Дори ако нямаше стари убийства, свързани с скорошните, чието общ знаменател е Савана, пак нямаше да си тръгна веднага. Продължих резервацията си и запазих стая за Луси, която отлетя заедно с Бентън с хеликоптер рано сутринта. Казах им, че имам нужда от помощта им. Обикновено не ги моля за услуги, но сега искам да дойдат тук. Белият бус на Марино завива по хотелския път. Все още е шумен, но поне не подскача. Надигам се от пейката. Тръгвам към таксиметровия шофьор с рошавата брада и му се усмихвам, докато изхвърлям чашата от кафето в буклука. Добро утро, поздравявам го. Той ме поглежда втренчено и пита. Извинете, къде работите? Оглежда ме отгоре додолу, облегнат на синьото си такси, паркирано под същата палма, където Марино остави скапания си бус преди около 7 часа. Занимавам се с военно-медицински изследвания.
Давам на таксиджията същия безсмислен отговор, както на още няколко души тази сутрин, които се чудеха защо съм с черен панталон с безброй джобове, черна военна риза с емблемата на центъра, избродирана в златно, и боти. Сакът, който намерих в стаята си, когато се прибрах в 2 сутринта, съдържаше всичко необходимо за работа, но не и дрехи, подходящи за цивилизования свят, особено за субтропически климат. Разпознавам методите на Марино. Всъщност, изобщо не се съмнявам, че лично е събрал багажа ми, вземайки вещи от гардероба и банята в офиса ми, а също и от съблекалнята в моргата. Продължавам да мисля за последните няколко месеца и най-вече за 2-те седмици, откакто изчезна Марино. Спомням си колко бях озадачена, когато някои неща изчезнаха. Мислех, че имам повече униформени ризи. Бях убедена, че имам и повече работни панталони. Можех да се закълна, че имам 2 чифта ботуши, а не само един. Съдържанието на сака ме навежда на мисълта, че според Марино аз ще прекарам голяма част от времето си тук, в моргата и с него. Ако Брайс ми беше събрал багажа, а това е обичайната практика, когато трябва спешно да напусна града, той щеше да включи и чанта за костюми с сака, блузи и панталони, опаковани с хартия, за да не се измачкат. Щеше да подбере обувки, чорапи, дрехи за тренировка и туалетни принадлежности. При това, изборът му щеше да е по-добър дори от моя, а и вероятно щеше да се отбие в дома ми. Брайс няма да се поколебае да вземе всичко необходимо, включително и бельо, от което не се интересува лично, ако не се броят коментарите му за различни етикети и марки и кои препарати за пране и омекотите ли предпочита. Но нямаше да ме изпрати в Джорджия през лятото с 3 комплекта работни дрехи за студено време, 3 чифта мъжки бели чорапи, боти, дезодорант и препарат против насекоми. Не знам дали вече си закусила, казва Марино, когато отварям вратата на буса. Веднага забелязвам, че е много по-чист от вчера. Долавям ухание на лимонов дезодорант за коли и миризма на масло, пържоли и яйца. Открих ресторант Bojangles, на няколко километра от тук, близо до военното летище, което ми даде добро оправдание да направя тестов пробег. Бусът е като чисто нов. С изключение на климатика. Закопчавам предпазния колан и забелязвам издутия плик на пода между седалките, когато свалям прозореца додолу. Трябва да купя нов компресор за него, но майната му. Имам предвид, че направо няма да повярваш каква сделка ми предложиха за буса, а и човек свиква без климатик. Също като едно време. Когато бях малък, повечето коли бяха без климатик. Да, нямаха и предпазни колани, въздушни възглавници и GPS-и, отвръщам. Купих ти сандвич с яйце, но има и няколко спържоли и сирене, ако си гладна, казва той. А в хладилната чанта има вода. В Bojangles нямат зехтин, така че ще се наложи да се примириш с маслото, макар да знам как се отнасяш към него. Обичам масло и затова го избягвам. Господи! Не знам какво, по дяволите, е това желание за мазнини. Но аз просто му се отдавам. Научих да не се боря с някои неща. Ако не се бориш с тях, и те не се борят с теб. Маслото се бори с мен, когато се опитам да си закопчая панталона, отбелязвам. Сигурно не си спал цяла нощ. Кога намери време да поправиш буса и дори да го почистиш? Нали ти казах, намерих автомонтьор. Той ме прие в сервиза в 5 сутринта. Сменихме алтернатора, балансирахме гумите, почистихме акумулатора, затегнахме жиците, дори смених чистачките и почистих, отговаря Марино, докато минаваме по край ресторанти и магазини от гранит, тухли и гипс по оживената улица, обградена от дъбове, магноли и розови храсти. Марино е с работно облекло, но е проявил повече разум при избора за самия себе си, отколкото за мен. Лятната униформа на центъра, бежов панталон с джобове и бежова тениска от тънък памук. Носи и маратонки от велур и найлонова мрежа. Бейсболна шапка предпазва голото му теме и изгорелия му нос. Има и тъмни очила и крем против изгаряне, който проблясва в бяло в бръчките на врата му. Благодаря, че се сети да ми донесеш работни дрехи, казвам му. Чудя се кога успя да ги приготвиш. Преди да тръгна. Това ми е ясно. Трябваше да ти донеса бежовите панталони. Сигурно ти е ужасно горещо. Не знам как не се сетих. Вероятно си взел това, което си намерил. А и в Масачузетс бе доста студено за летни униформи. Бежовите ми панталони са в гардероба вкъщи. Ако беше попитал Брайс. Да, знам. Но не исках да замесвам и него.
Колкото повече е замесен в нещо, толкова по-трудно му е да си държи устата затворена. А е склонен да преувеличава всичко. Щеше да превърне събирането на багажа ти в модно ревю и да ме изпрати тук с цял сандък дрехи. Събрал си ми багажа, преди да тръгнеш, повтарям. И кога точно беше това? Взех няколко неща последния път, когато бях в службата. Не помня точно. 14 или 15. Не бях сигурен какво ще стане, когато дойда тук. Марино завива по магистрала 17 и се отправя на юг. Въздухът, който влиза през отворения прозорец, е нагорещен като във фурна. Мисля, че си бил съвсем сигурен какво ще стане, възразявам. Защо просто не поговорим откровено? Отварям жабката, вземам салфетки, разстилам ги в скута си и изваждам закуската от плика между седалките. Добре е да признаеш, че когато реши да си вземеш отпуск в последния момент, вече си знаел, че идваш тук, за да помагаш на Джейми, казвам. Също така си знаел, че скоро ще те последвам, макар и без да знам защо, и ще пристигна само с дрехите на гърба си. Опитах се да ти обясня защо не трябваше да знаеш предварително. Да, опита се. И съм сигурна, че си убеден в логиката си. Но аз не съм. Всъщност, дори не бих я нарекла твоя логика, а на Джейми. Не разбирам как може да не ти пука, че ФБР те шпионира. Не вярвам. А ако е така, сигурно ужасно са се отекчили. Е, кой от сандвичите да ти отворя? Питам, като оглеждам жълтите опаковки, омазани с масло. Всичките са еднакви, освен твоя. Добре, мисля, че мога да открия моя, тъй като е доста по-лек от останалите. Разстилам няколко салфетки и в скута на Марино. Бих искала да съм по-наясно. И не за ФБР, а за теб. Не се ядосвай отново. Искам яснота, а не спор или скандал. Беше ли наел вече апартамента си в Чарлстън, преди Джейми да се обади в затвора преди 2 месеца, а ти да вземеш влака за Ню Йорк, за да се срещнеш тайно с нея? Мислех по въпроса. Не попитах дали си мислил. Изваждам от обвивката сандвич с яйце, пържола и сирене. Марино го взема с огромната си ръка, 1/3 от него изчезва в устата му, а в скута му падат няколко трохи. Проучвах как стоят нещата, казва той, докато дъвче. Преглеждах какви са наймите в района на Чарлстън, но всичко беше най-вече мечта, преди да говоря с Джейми. Тя ми разказа за работата си по случая на Лола Дагет и спомена, че бих могъл да й помагам. Реших, че това е страхотно, все едно така ми е било писано. В същия район, където търсех апартамент под найм. Има логика, когато осъзнаеш, че на повечето места с добър риболов и мотори също така има и смъртна присъда. Както и да е, реших, че Джейми е права и може би е разумно да стана частен следовател. Това е нейно предложение, разбира се. Ами тя е адски умна, а има логика. Нали разбираш, мога да си определям работното време, да решавам къде искам да бъда, да печеля малко повече, казва Марино и отхапва от сандвича. Помислих си, сега или никога. Ако не опитам да обърна нещата в своя полза, вероятно няма да ме поканят втори път. Джейми обясни ли ти подробно какво и се е случило в Ню Йорк? Защо е напуснала прокуратурата? Питам. Предполагам, че ти е казала онова, което ти каза и Луси. Ти каза, че тя не е споменавала Луси пред теб. Отварям собствения си сандвич с яйце, макар че обикновено не ям такава храна и определено не споделям страстта на Марино към пърженото. Но внезапно усещам, че умирам от глад. Ами, не точно, отговаря той. Вече сме на шосе ветерани и минаваме през дълги отсечки през красиви гори. Небето е синьо, с лек бял оттенък, който предвещава поредния горещ ден. Спомена само, че сигурността на Центъра за борба с престъпността в реално време била компрометирана и тя била обвинена за това. Никой не я обвинил директно, но намекнали какво странно съвпадение е, че тя твърди, че от полицията подправят статистиките, в същото време, когато някой прониква в компютърната им система, а тя случайно има връзка с прочута хакерка. Луси ми разказа друго, отвръщам. Тя каза, че не става дума за Центъра за борба с престъпността в реално време. Бил само един участък, където понижавали кражбите до дребни престъпления, а обирите – до оплаквания за имуществени щети. И това е достатъчно лошо. Не знам в какво точно е проникнала Луси, нито как, но наистина е лошо. И съжалявам, че описват Луси като прочута хакерка. Ако хората наистина мислят така за нея. Е, мамка му, док,
Тя винаги ще го прави, напомня ми Марино. Ако може да проникне някъде, ще го направи. А няма много места, където не може да проникне. Знам, че и ти го знаеш. Защо да се преструваме, че това ще се промени някога? Вероятно и аз щях да съм същият, ако бях като нея, да правя каквото е нужно, за да получа онова, което искам, защото мога. Поглеждам през отворения прозорец към жълтеникаво кафявите блата и потоци. Горещият въздух вони на развалени яйца. Но Луси всъщност не се интересува какво си мислят хората за нея, добавя Марино и смачква опаковката. Тя се опитва да изглежда, все едно не й пука. Тревожи се за повече неща, отколкото можеш да предположиш. Включително Джейми, казва ми отхапвам от сандвича. Знам, че ще съжалявам, но храната наистина е вкусна. Май трябва да изям още един, в случай, че не успеем да обядваме. Изглеждаш, сякаш си свалил няколко килограма, но не мога да си представя как. Ям само когато тялото ми е гладно, а не аз, отговаря той. Нужни ми бяха години, за да го разбера. Чакам, докато огладнея на клетъчно ниво, ако разбираш какво имам предвид. Нямам представа, ухилвам се и му подавам друг сандвич. Наистина върши работа. Целта е да не мислиш. Когато се нуждаеш от храна, клетките ти те уведомяват и тогава ядеш. Вече не мисля за режим на хранене. Не планирам да ям това или онова, нито пък смятам, че трябва да ям в определен час на деня. Оставям клетките ми да си вършат работата. Свалих 7 кила за 5 седмици и се чудя дали да не напиша книга по въпроса. Не мисли, че си дебел, просто яш. Не казвам на хората да не мислят, че са дебели. Съветвам ги въобще да не мислят по въпроса. Вярвам, че хората биха я харесали. Вероятно мога да я продиктувам на някого, който да я набере. Притеснявам се, че отново пушиш. Не знам защо, по дяволите, продължаваш да твърдиш така. Някой е пушил в буса. Мисля, че тук не мирише зле. Но вчера миришеше. Няколко мои приятелчета за риболов. Има нещо в това да шофираш с отворени прозорци, когато е горещо като фада. Хората имат желание да запалят цигара. Доста уклончив отговор. Какво ти става с тия проклети цигари? Да не си станала активист срещу пушенето? Помниш какво се случи с Роуз? Напомням му за мъчителната смърт на секретарката ми Роуз от рак на белите дробове. Роуз не пушеше. Дори не беше палила цигара през живота си. Нямаше лоши навици и все пак я хвана рак. Може би точно по тази причина. Реших, че ако се стараеш прекалено много, всичко се влошава. Така че какъв смисъл има да се лишаваш от всичко, за да умреш в добро здраве и прекалено рано? Иска ми се Роуз още да беше с нас. Не е същото. По дяволите, мразя да ми липсват приятелите. Все още влизам в кабинета ти и мисля, че тя ще е там с вехтата си пишеща машина. Някои хора не би трябвало да умират. А онези, които трябва да умрат, са вечно наоколо. Наскоро ти поставиха диагноза клетъчен карцином и ти премахнаха няколко образования. Последното, което ти трябва, е пак да пропушиш. Пушенето не причинява рак на кожата, отвръща той. Но увеличава шансовете. Добре. От време на време си изпросвам по някоя цигара, когато някой приятел запали. Не е кой знае какво. Вече не пуша цигари. Само си ги прося. Може да напишеш още някоя книга. Хората вероятно ще купят и нея. Проблемите, за които се тревожи Луси, никога няма да бъдат доказани, връща се той на старата тема, защото не иска да го получавам. Никой не е бил обвинен и няма да бъде. Джейми напусна прокуратурата, а хората като Фаргман искаха точно това. Той сигурно си мисли, че е спечелил от лотарията. Джейми определено не смята така, макар да го отрича. Изглежда ми щастлива от това, което върши сега. Не вярвам. Просто не й харесва начинът, по който е станало, била е принудена. Ти как би се почувствала, ако някой ти съсипе кариерата след всичко, което си направила, за да стигнеш до там? Иска ми се да вярвам, че не бих подмамила някого, когато уж обичам, да направи нещо унищожително, защото искам да се измъкна от връзката ни, отговарям. Да, но скъсването с Луси няма нищо общо с това, че Джейми е напуснала прокуратурата. Напротив, има. Джейми просто е искала да създаде отново себе си. Не е харесвала онова, което вижда, и го е унищожила, за да започне от начало. Но това не върши работа. Никога.
Не можеш да се изградиш отново въз основа на лъжа. Ти си и помогнал с охранителната система. Но май вече носи и пистолет, нали? Дадох и няколко урока по стрелба. Чия беше идеята? Нейна. Повечето нюйоркчани не носят оръжие. Не е част от културата им. Защо тя внезапно реши, че и трябва пистолет? Може би защото е тук, където не е мястото. Ай, честно казано, всичко, свързано с Дон Кинкейт, е страшно. Мисля, че сега работата я е поизплашила. А е свикнала с оръжията по край Луси, която винаги е въоръжена. Няма да се очудя, ако дори се къпе с пистолет. Може би Джейми е свикнала с оръжията, защото е живяла с тях. Аха, както е свикнала да има ООДА на Копър, регистрирано като презрителна шега, защото Луси е била засегната. Граучо Маркс инвестирал солидна сума в Анаконда Копър, миньорска компания, фалирала по време на голямата депресия и обвинявана в замърсяване на околната среда. Не схващаш какво става тук, нали? Не знам. Може би. Инвестираш в нещо, което изглежда изключително ценно, но се оказва отровно и губиш всичко. Едва не те унищожава. Слушала ли си някога старите му радиопрограми? Обзаложи се срещу живота си. Нали знаеш, какъв цвят е белият дом? Кой е погребан в гроба на Грант? Беше адски смешен. Не би трябвало да се тревожиш за историите на Джейми. Би трябвало, а и ти също. Едно е да предложиш помощ в даден случай, а друго, да бъдеш въвлечен в нечий план, особено отмъстителен, личен и порочен. Джейми има стимул да създаде отново себе си. А има и други фактори. Мисля, че знаеш за какво говоря. Марино Рови изплика от Боджангъл си изважда още няколко салфетки, докато минаваме по моста над рекалите логичи. Само се надявам, че ще внимаваш, продължавам да го получавам. Няма да се меся, ако решиш да се консултираш с други хора и си смениш работата, но трябва да действаш изключително предпазливо, когато става дума за Джейми. Разбираш ли защо може да ти е трудно да си напълно обективен към нея? Той си избърсва устата и ръцете. В момента минаваме над река Форест, където са закотвени рибарски лодки. На ниския дървен кей са се струпали чайки. Опасно е, когато хората са водени от силни мотиви, с които не са наясно. Това е всичко, което трябва да ти кажа. Не очаквам Марино да разбере или да бъде убеден. Джейми подхранва самочувствието му по начин, по който аз не мога, защото отказвам да го манипулирам. Не го лаская и очаровам, за да направи онова, което искам. Аз съм пряма и честна, а в повечето случаи това го дразни. Слушай, казва той. Не съм глупав. Знам, че стават и други неща, а Луси е усложнила всичко. Прекалено е откровена. Спомням си как нахлу в прокуратурата. Държеше се, сякаш станалото между тях не само не бе тайна, а нещо, с което да се хвали. Точно пред нас е молът на Савана, където обядвах с морски деликатеси с Колин Дънгейт последния път, когато бях тук. Опитвам се да си припомня кога беше това. Може би преди 3 години, когато още бях в Чарлстън, а той се бореше с вълна от престъпления, предизвикани от расова омраза. Не е било нужно да се пази в тайна, отговарям. Всъщност, ако двама души се обичат, това наистина е нещо, с което може да се похвалиш. Е, да бъдем честни, казва Марино. Не всички разсъждават като теб. Те двете не са типичната двойка от приказките. Не са принц Уилям и Кейт. Не всеки би се зарадвал на връзката на Джейми и Луси. Това е само мое мнение, но мисля, че Джейми искаше да се измъкне, защото връзката й създаваше големи проблеми. Всички тези гадости в интернет, сякаш внезапно е била изгонена от някое реалити шоу. Прокурорката лесбийка, и какво ли още не. Беше грозна история и тя избяга, а сега съжалява, макар да не иска да го признае. Интересно ми е защо мислиш, че съжалява. Движим се по тясно шосе с две платна, наречено Middle Ground, което се вие през държавни парцели, обрасли с борове и храсти, без следа от човешко присъствие. ФБР, Джорджия поддържа лабораториите и съдебния си лекар колкото се може по-изолирани по определена причина. Мамка му. Мислиш ли, че е доволна от живота, който си е избрала? Пита Марино. Имам предвид личния и живот. Предпочитам да чуя какво мислиш ти. След като двете се разделиха, Джейми започна да излиза с мъже, включително и онзи тип от NBC, Бейкър Томас. Тя ли ти каза? Все още имам приятели в нюйоркската полиция.
Когато отидох да се срещна с Джейми преди няколко месеца, се видях с някой от тях и чух разни неща. Няма как да остане в тайна. Излиза с телевизионен кореспондент, който е смятан за един от най-желаните ергени в Нью-Йорк. Макар че аз си имам теория за него. Не е случайно, че никога не е бил женен. Луси го виждала в Гринич Вилидж в барове, които Брайс би харесал. Криминалната лаборатория за крайбрежния район е сгушена сред дърветата и е заобиколена от висока ограда, с специални остриета отгоре, които да възпрепятстват катеренето. Стоманена порта обезопасява входа, а вляво от нея има камера, монтирана върху домофон. В колко часа трябва да се срещнем с Джейми? Питам. Тя мислеше, че е добре първо да ти даде възможност да прегледаш случаите. Говорил си с нея днес. Не още. Но такъв е планът. Разбирам. Първо проучвам случаите, а тя ще се появи, когато е удобно, ако въобще си направи този труд. Зависи какво ще откриеш. Аз трябва да й се обадя. Мамка му, охраната на това място не е по-лоша от нашата. Престъпление от расова омраза, отбелязвам. В продължение на години, още от времето, когато беше построена лабораторията, Колин вдигна доста шум за тях. Особено за един случай, който беше във всички новини, когато имахме офис в Чарлстън. Може би го помниш. Марино приближава буса до домофона. Окръг Ланиър, Джорджия. Един афроамериканец, Роджер Мозбли, пенсиониран учител, сгоден за бяла жена, продължавам. Шофирал към дома си късно една нощ. Когато отбил по алеята, двама бели мъже застанали пред колата му. Марино протяга ръка през прозореца и натиска бутона на домофона, който избръмчава шумно. Пребили го до смърт с бутилки и бейсболна бухалка. Колин бе подложен на сериозен натиск да помогне на защитата да представи нещата така, все едно че сбиването уж било честно. Път на ярост. Мозбли започнал разправията, макар че обвиняемите нямали рани, а той бил покрит с дръскотини и синини, които доказвали, че са се опитвали да го извлекат от колата още докато коланът му бил закупчан. Бели нацистки задници, изсумтява Марино. Били отправени доста заплахи, защото Колин казал истината. Малко преди делото прозорците на лабораторията били простреляни. И след това издигнали оградата. Според мен Колин не е от хората, които биха искали някой да бъде екзекутиран за престъпление, което не е извършил, отбелязва Марино и отново натиска бутона. Ако беше такъв, офисът му нямаше да се нуждае от подобна охрана. Не добавям, че Джейми Бъргър е преценила неправилно Колин Дънгейт и е разтълкувала погрешно поведението му. Не напомням отново на Марино, че адвокатката, с която мисли, че ще е чудесно да работи, има егоистични цели и не е честна. От домофона прозвучава женски глас. Да, кого търсите? Доктор Скарпета и следовател Марино са тук, за да се срещнат с Колин Дънгейт, съобщава Марино, а аз проверявам телефона си за съобщения. Бентън и Луси тък му кацнали в Милвил, Нью-Джерси, за да зарядят с гориво. Пътували бавно заради силния вятър от югозапад. Това съобщение беше от Луси. Следващото беше от Бентън и звучеше доста по-неприятно. Да. К. Вече не е в Бътлър. Ще те уведомя, когато науча нещо повече. Съветвам те да внимаваш. Металната врата се плъзва шумно по релсите си. Виждам сградата на лабораторията, едноетажна, но огромна. Отпред са паркирани бели джипове с емблемата на ФБР, Джорджия по вратите и белият Land Rover с военно-зелен брезентов покрив, който Колин Дънгейт шофира, откакто го познавам. Ще съобщиш ли на доктор Дънгейт за новите лабораторни резултати? Пита Марино, а аз мога да мисля само за съобщението на Бентън. Знамената висят отпуснати на пилоните, тъй като не повява никакъв ветрец. Пътеката е оградена с червени храсти, каквито колибритата страшно обичат. Пръскачките отстрани работят неуморно и поливат храстите и тревата. Паркираме на място за посетители пред прозорците на първия етаж, които са бронирани, ударо-устойчиви, проектирани да устоят и на терористична атака. Аз мисля за това, че Дон Кинкейт е успяла да избяга от Бътлър, държавната психиатрична болница за престъпници. Ако това е вярно, още някой ще умре. Може би повече от един човек. Сигурна съм. Дон е невероятно умна. Садистка и през целия си пагубен, хищнически живот е успявала да получи каквото иска, без никой да може да я спре. Абсолютно никой, дори аз. Забавих я, но определено не я спрях, а единствената причина да съм още жива е чист късмет.
Водната пара от пръскачките докосва нежно лицето ми, а аз се сещам за пръските от кръвта на Дон. Спомням си вкуса на сол и желязо в устата ми, по зъбите езика ми. Кървава мъгла по лицето ми, в очите ми, в косата ми. Тарагрим намекна, че Катлин Лолър може да излезе от затвора по-рано. Чудя се дали Дон Кинкейт планира да дойде тук. Ей, изглеждаш, сякаш си видяла призрак. Осъзнавам, че Марино говори на мен. Извинявай, отговарям и отварям задната врата на буса. Ще му съобщиш ли за ДНК? Пита той отново. Не, в никакъв случай. Не е моя работа. Предпочитам да разгледам случаите, все едно, че не знам нищо. Смятам да подходя обективно, отговарям и изваждам бутилките вода от хладилната чанта. Не знам кога за последен път си сложи лед в това нещо, добавям, но ако искаш чай, вероятно ще можем да си направим. Е, поне са мокри, казва той и взема едното шише. Ей, сега идвам. Трябва да се обадя по телефона. Заставам под сянката на близкото дърво и се обаждам на Бентън с надеждата, че двамата с Луси още не са излетели. Радвам се, че сте още там, казвам развълнувано, когато той отговаря. Съжалявам за вятъра. Извинявай, че те помолих да дойдеш в савана и това се оказа такова изпитание. Вятърът е последната ми грижа. Просто ни забавя. Ти добре ли си? Не съм подходящо облечена за този климат. Седнах да пия кафе, докато Луси плаща за горивото. Господи, и в Ню Джерси е горещо като фада. Какво стана? Не разполагам с нищо официално и вероятно не трябваше да те тревожа, след като може и да няма проблем. Но знаем каква е Дон и на какво е способна. Успяла да убеди пазачите и останалите от персонала в Бътлър, че трябва да отиде в спешното отделение на болницата. За какво? Пристъп на астма. Ако не е страдала от астма преди, сигурна съм, че сега страда, отвръщам ядосано. Джак е имал астма, а тя може да се предава по наследство. Лъжи и манипулации. Отново. Откарали я с линейка около 7 тази сутрин. Един мой човек в Бътлър, който не се занимава с случая и няма пряка информация, чул за това и ми остави съобщение преди около половин час. Наистина се радвам, че си на хиляди километри от нея, но все пак внимавай. Тази история ме притеснява. Разбирам. Особено като се има предвид за кого говорим. По гърба и гърдите ми се стича пот. Въздухът е неподвижен и плътен като пара. Тя все още е под наблюдение, нали? Питам. Приемам, че е така, но не знам подробностите. Приемаш. Кей, знам само, че са я закарали в болницата и че се е случило скоро. Така или иначе, не можем да нахлуем в болницата, за да я разпитаме, докато е обект на лекарски грижи. И тя има права. Разбира се, че има. Повече от нас, останалите. Тъй като познавам способностите и уменията и в манипулирането на хора, се тревожа, че това е измама, признава Бентън. Те въобще нямат представа с какво са се захванали, отбелязвам, говорейки за персонала на болницата в Масачузетс. Ако не друго, това може да е нов номер на адвокатите и с цел предизвикване на съчувствие. Или пък за да намекнат, че с нея са се отнасяли лошо. Или за да добавят още нещо към дивотиите, че ти си нанесла щети на психическото и равновесие и физическото и здраве. Астмата се влошава от стрес. Щетите, които аз съм причинила? Сещам се за думите на Джейми с нощи. Това са аргументите за изграждането на защитата й. Не знаех, че я защитаваш. Казвам само, че тя гради защитата си. Не съм казвал, че я защитавам. Звучиш, все едно си много разстроена. Разтрепервам се вътрешно, когато си припомням обвинението на Марино, как собственият ми съпруг знаел, че ме разследват. Как можел да живее в една и съща къща с мен и да не ми каже. И защо ме е оставил да изляза сама онази нощ, сякаш не му пука за мен. Сякаш не означавам нищо за него. Сякаш не ме обича. Е, все пак говорят Марино и ревността му, напомням си. Ще говорим още, когато пристигна, казва Бентън. Но ако не си знаела, че защитата на Дон ще те обвини за всичко, значи си единствената, която не го е знаела. Трябва да тръгвам. Ще ти звънна, когато кацнем. Той ми казва, че ме обича, и затваря. Жегата е трептяща стена, която се издига от асфалта на фона на пръскачките. Водата плющи шумно по растенията.
Тръгвам към входа на лабораторията и влизам в фоайето, обзаведено с удобни сини кресла и канапета, персийски килим в бежово и розово, палми в сакси и картини с дървета и градини по белите стени. Възрастна жена седи сама в ъгъла, втренчена навън през прозореца, в това елегантно място, където никой не иска да бъде, аз се опитвам да звънна на Джейми Бъргър. По дяволите обществените телефони и преструвките, че не сме говорили. Не ми пука кой слуша, а и без друго не й вярвам. Включва се гласовата и поща. Джейми, Кей се обажда, казвам. На север се е случило нещо ново и подозирам, че знаеш за това. Долавям обвинението в тона си, сякаш случилото се е по нейна вина, което не е невъзможно. Дон Кинкейт е планирала нещо, защото знае за ДНК пробата. Сигурна съм, че знае. А Джейми е наивна или просто не иска да види истината. Голям брой хора, които могат да причинят неприятности, вероятно също знаят. Не вярвам, че е тайна, както мисли Джейми. Поставила е началото на нещо ужасно опасно. Обади ми се, когато получиш съобщението, нарежда ми решително. Ако не вдигна, звънни в кабинета на Колин и помоли някого да ме намери. 16. Колин Дънгейт има прошарена червена коса с войнишка под стрижка. Късите му мустаци приличат на ръжда по горната му устна. Стегнат и слаб, без грам пластина, и също като много други съдебни лекари, които познавам, притежава чувство за хумор, граничещо понякога с глупостта. Той ме повежда по коридорите. Минаваме по край скелет, облечен в костюм за мардигра, под закачени украшения, кокали, прилепи, паяци и призраци, които се въртят бавно под хладния въздух от климатика. Мобилният на Колин звъни с зловеща музика, придружена от смях на вещица. Обажда се жена му, която не можела да намери ключа за катинара на колелото на дъщеря им. Той й предлага да го среже с ножица за метал. Телефонът звъни пак с мелодия от Стар Трек, определена за следовател от ФБР, Сами Чанг, който уведомява Колин, че разчиства мястото на автомобилна катастрофа на магистрала Хари Труман, а трупът е на път към моргата. А когато ти звъня аз, питам и се чудя коя ли мелодия ще бъде за мен. Ти никога не ми се обаждаш, отговаря той. Чакай да помисля. Може би нещо на Grateful Dead. Никога не се доверява и на жена идеална. Ходих на няколко техни концерта в славното минало. Вече няма такава музика. Дори не съм сигурен, че вече има такива хора като на времето. Оставям Марино в стаята за почивка да пие кафе и да флиртува с една токсиколожка, Сузи, която има татуировка на бицепса, ухилен череп с крила. Колин иска да поговори с мен насаме. До сега се държи адски дружелюбно, въпреки причината за посещението ми. Мога ли да ти предложа кафе или вода с витамини? Влизаме в ъгловия му кабинет с изглед към товарната платформа зад сградата, където тъкмо спря голям камион. Кокосовата вода е идеална за това време. Богата е на калий. Винаги държа запаси в хладилника си. А и някои бутилирани води съдържат електролити, които също помагат в жегата. Какво искаш? Джорджийският му акцент не е така провлечен, като на повечето южняци. В сравнение с тях той говори невероятно бързо и енергично. Отпивам от шишето с топла вода, което извадих от хладилната чанта на Марино. Може и да си въобразявам, но отново ми се струва, че усещам миризма на умряла риба. От доста време не съм била в Флорида или Чарлстън през лятото, казвам. А и в буса на Марино няма климатик. Не знам защо си облечена така, като нищо може да прегрееш, отбелязва той и оглежда черното ми облекло. Аз обикновено си карам с хирургическите дрехи. И сега е облечен с такива, памучни, с цвят на мента. Приятно прохладни са. Не нося черно през този сезон, освен ако не съм в ужасно настроение. Дълга история, за която едва ли имаш време. Всъщност, една студена вода ще ми дойде добре. Искаш ли да чуеш нещо изненадващо за климатиците в колите? Пита той. Отваря малкия хладилник зад стола си, изважда две шишета вода и ми подава едното. Не всички имат климатик. Моят Land Rover, например. Модел 1983, който реставрирах напълно, след като се видяхме последния път. Колин се настанява за дотрупаното си с документи бюро. Нов алуминиев пот, нови седалки, нови прозорци. Свалих рамката на покрива и я боядисах в черно. Направих какво ли не, само не си дадох труда да инсталирам климатик. А когато шофирам, се чувствам като млад глупак, току-що завършил медицинската академия.
Прозорците са широко отворени и се потишкат улуд. А и не всеки иска да се вози при теб. Да, това е допълнително предимство. Премествам стола си по-близо. Вече ни дели само огромното кленово бюро, отрупано с гилзи и куршуми от всякакъв калибър, миниатюрни динозаври и космически кораби, животински кости, които подозирам, че са били объркани с човешки, модел на подводницата Десето Римско. Л. Хънли, изчезнала от пристанището на Чарлстън по време на гражданската война и открита и извадена на повърхността преди десетина години. Не мога да изброя ексцентричните предмети, покриващи всички повърхности и стени. Не се съмнявам, че всеки има определена история и значение, а и подозирам, че някои са играчки от времето, когато децата му са били малки. Ей, това тук е похвала от ЦРУ, казва той, когато забелязва, че се оглеждам наоколо и ми показва красива стъклена кутия с златен медал от ЦРУ, закачена на стената вляво от мен. В грамотата, придружаваща медала, се изказва благодарност за изключително важния принос към разузнавателните усилия на ЦРУ, но не включва името на получателя, нито дори датата. Преди около 5 години работих по един случай за тях, обяснява Колин. Самолет, паднал в едно блато наблизо. Някакви важни клечки от разузнаването били в него. Нямах представа за това, докато не се появиха хора от ЦРУ и няколко военни съдебни лекари. Историята имаше нещо общо с базата за ядрени подводници в Кингс Бей, това е единственото, което имам право да кажа. Сигурен съм, че и ти нямаш свободата да кажеш нещо. Както и да е, беше голяма работа, шпионска история. По-късно ме поканиха в Лангли на церемония по награждаването. Беше много странно. Не знаех кой е и изобщо не казаха за кого е медалът, нито какво. По дяволите, съм направил, за да го заслужа, освен че не им се пречках и си държах устата затворена. Зелените му очи ме оглеждат внимателно, докато отпивам от студената вода. Не съм сигурен защо си се замесила в убийствата на семейство Джордан, Кей. Най-после заговаря по същество. Онзи ден ми се обади твоята приятелка, Бъргър, за да ме уведоми, че идваш да прегледаш случаите. Първата ми мисъл беше, казва той и отваря чекмеджето на бюрото си, защо ти не ми се обади лично. Предлага ми малка кутийка с бонбони за гърло. Опитвала ли си ги? Вземам един, защото устата ми е пресъхнала. Най-хубавото нещо на света, ако трябва да даваш показания или да изнасяш речи. Много са популярни сред певците. Той също си взема бонбон. Колин, не ти се обадих, защото до снощи не знаех, че ще се виждам с теб. Той се намръщва, сякаш казаното от мен е абсурдно. Столът му изскърцва, когато се обляга назад, без да сваля очи от мен. Бонбонът издува бузата му. Дойдох в Савана, защото ходих в женския затвор да говоря с една затворничка на име Катлин Лоулър, обяснявам неловко. Чудя се откъде да започна. Той кимва. Бъргър ми каза. Спомена, че идваш тук, за да се видиш с една затворничка. И точно за това не разбрах защо не ми се обади лично. Поне да кажеш, здрасти, хайде да обядваме заедно. Джейми ти е казала, че идвам, повтарям и се запитвам какво ли още е казала Джейми на Колин, а и на други хора, и каква част от него е скроена така, че да отговаря на целите й. Съжалявам, че не ти се обадих, за да обядваме заедно. Но наистина смятах, че отивам само до затвора. Тя звъня тук доста пъти, казва Колин за Джейми. Всички от рецепцията я познават, по дяволите. Бонбонът се премята от едната му буза в другата, сякаш из устата му се движи малко животинче. Хубави са, нали? Пита той. А и облегчават болките в гърлото. Опитвал съм много видове, но тези наистина вършат работа. Не съдържат консерванти, нито ментол. Всеобщата заблуда е, че ментолът лекува гърлото, но всъщност той причинява временна загуба на гласа, добавя Колин и се вторачва в тавана, сякаш е дегустатор, който опитва изискано вино. Започнах да пея в бръснарски квартет Звезда, съобщава ми той, като че ли това обяснява всичко. Звезда мъжки квартет в акапелен стил от 40-те години на 20 век. Б. Пехре. Накратко, трябваше да съм в Савана по друга причина и снощи бях уведомена, че имам среща с теб в службата ти. Предполагам, че не си сътрудничил на Джейми по желание от нея начин. Казах и, че си малко упорит, но не и селянин. Ами, селянин съм си, ухилва се Колин. Но май разбирам защо не си ми се обадила лично. И така е по-добре, защото се чувствах малко пренебрегнат.
Може и да е тъпо, но е така. Не очаквах някой друг да ми определи среща с теб. Но независимо от личното отношение, мисля, че нещата стоят по друг начин. Джейми Бъргър е актриса и за сценария и подхожда аз да съм предубеден селски съдебен лекар в Савана, който и прави номера, защото държи Лола Дагет да бъде екзекутирана. Нали разбираш, избий ги всичките, и Господ да се разправя с тях. Всички на юг от линията Мейсън Диксън разсъждават така. Е, поне според някои хора. Джейми твърди, че не си отишъл да я поздравиш, когато дошла тук. Бил си я пренебрегнал. Да, определено не я поздравих, защото говорех по телефона с една нещастна жена, която не можеше да повярва, че мъжът ти се е самоубил, обяснява той и присвива очи, очевидно възмутен. Че пистолетът му не е гръмнал случайно, когато е излязъл да пие бира. Това, че я прегърнал, бил в необичайно добро настроение и казал, че я обича, преди да излезе, не означавало, че възнамерява да се самоубие. Съжалявах страшно много, че докладът ми от аутопсията и смъртният акт ще попречат на жената да получи застраховката му. Тък му обяснявах всички тези гадости на горката жена, когато Бъргър се появи тук, издокарана като за Уолл Стрийт. Застана на прага ми, докато жената плачеше безутешно по телефона. Разбира се, че няма да затворя, за да предложа кафе на някаква нахална нью-йоркска адвокатка. Май не я харесваш особено, отбелязвам сухо. Приготвих ти документацията за семейство Джордан, включително и снимки от местопрестъплението, които може да са ти полезни. Ще те оставя да ги разгледаш и да си съставиш собствено мнение, а после може да обсъдим всичко, което искаш. Според някои хора ти си убеден, че Лола Дагет е извършила убийствата, и то съвсем сама. Доколкото си спомням, когато представи случая на конференцията в Елей, изглеждаше твърдо убеден в мнението си. Аз съм на страната на истината, Кей. Също като теб. Трябва да призная, струва ми се необичайно, че ДНК, която се предполага, че е от кръвта и кожата под ногтите на Бренда Джордан, не отговаря на тази на Лола Дагет. Нито на някой от членовете на семейството. С други думи, ДНК профил на непознат човек. Предполага се, Кей. Предполага се. От ДНК пробата може да се направи изводът, че е възможно участието на повече от един престъпник. Не тълкувам лабораторните резултати, нито пък решавам какво означават. Просто съм любопитна дали имаш мнение по въпроса, Колин. Ръцете на Бренда Джордан бяха много окървавени, казва той. Да, очерта се непознат ДНК профил, когато взех пробите изпод ногтите и направих аутопсиите. Но не знам какво означава това. Възможно е тази ДНК да е от друг източник. Нейната собствена кръв бе под ногтите й. ДНК на брати бе под ногтите й. На брати. Бил в съседното легло. Възможно е кръвта му да е била пренесена по тялото и ръцете на Бренда, когато убиецът я е нападнал, след като първо убил Джош. Или пък убиецът е намушкал първо Бренда. Може би е решил, че тя вече е мъртва и се е захванал с брати. А тя е била жива и се опитала да избяга. Не знам какво точно е станало и вероятно никога няма да разбера. Както ти казах, не тълкувам лабораторни резултати и не решавам какво означават те. Трябва да отбележа, че наличието на ДНК от неизвестен донор на место престъплението би трябвало да накара полицията да обмисли участието на повече от един престъпник. Първо, место престъплението не беше достатъчно добре обезопасено и в къщата имаше доста хора, които не трябваше да са там. И хората, които не би трябвало да са там, са докосвали труповете. Е, не чак толкова, слава богу. Ченгетата знаят, че не трябва да допускат никого близо до труповете, защото побеснявам. Но важното е, че тогава просто никой не прие възможността, че е участвал и някой друг, освен Лола Дагет. Защо? Тя била настанена в център за наркомани, за да се справи с дрогата и с пристъпите си на гняв. Часове след убийствата е намерена да пере дрехи, изцапани с кръвта на семейство Джордан. И беше местна. Спомням си как тогава се говореше, че може да е видяла доктор Джордан в новините. Да е разбрала, че има много пари и е преуспяващ лекар от старосаванско семейство, натрупало състоянието си от памучните плантации. Къщата им е на съвсем малко разстояние от центъра за наркомани, където е живяла повече от месец преди убийствата. Разполагала е с достатъчно време да събере информация, включително и да научи факта, че семейството не винаги си прави труда да включва алармата.
Защото са имали много фалшиви тревоги. Хлапета, казва Колин. Голям проблем с алармените системи е, че децата ги задействат случайно. Това прилича на догадка, отбелязвам. Както и предположението, че кражбата не е била мотив. Няма доказателства за това, но кой знае? Всички от семейството са мъртви. Ако нещо е изчезнало, кой ще разбере? Къщата беше ли разхвърлена и претърсвана? Не. Но след като всички са мъртви, как да разберем дали нещо е било местено? Значи по това време не си се интересувал от ДНК тестовете. Не искам да те притискам, но резултатите ме притесняват. Притискай ме колкото си искаш. Просто си върши работата. Не вземам страна, отговаря той. Тази ДНК беше доста объркана. Както знаеш, не винаги е лесно да решиш от коя проба е резултатът. Дали непознатата ДНК е от кръв и кожни клетки, или от нещо друго? И кога е оставена? Възможно е да е от източник, който няма нищо общо с случая. Скорошен гост в къщата. Някой, с когото Бренда е имала контакт през деня. Знаеш какво казват? Не си слагай случая в джоба на лабораторната престилка. ДНК не означава нищо, ако не знаеш кога и как се е появила там. Всъщност, моята теория е, че колкото по-сложни стават тестовете, толкова по-малко означават. Това, че някой е дишал в дадена стая, не значи, че е убил някого. Но стига съм говорил по този въпрос. Не си дошла чак до тук, за да слушаш философските ми братвежи. Но никой от ДНК профилите на место престъплението и тези, свързани с труповете, не е принадлежал на Лола Дагет. Вярно е. Не зависи от мен да реша кой е виновен и кой не. Дори не трябва да ме интересува. Просто съобщавам какво съм открил, а останалото решават съдията и съдебните заседатели, отговаря той. Защо не погледнеш това, което ти приготвих, а после ще поговорим. Разбрах, че Джейми е обсъждала с теб и Барил Ривърс. Чудя се дали може да разгледам и нейния случай, след като съм тук. Джейми Бъргър има копия. Подаде молба за тях поне преди 2 месеца. Ако не те затруднява много, предпочитам да видя оригиналите. Досието не е на хартиен носител, защото е ново. Нали знаеш, в ФБР, Джорджия решиха да пестят хартията. Мога да го отпечатам или да го видиш на компютъра. На компютъра е добре. Както ти е удобно. Странна работа, признавам, казва той. Но не ме карай да тръгвам по пътя на жестокото и необичайното. Знам какво е тълкуването на Джейми Бъргър по този случай и каква спретната мозайка си сглобява. Имам предвид, че гледката не е никак приятна. Предназначена е да шокира и да отвръщава. Все едно, че вече репетира за пресконференция и обмисля как да взриви публиката с представата, че осъдените са измъчвани до смърт в Джорджия. Не е обичайно осъден на смърт да умре внезапно в килията си преди екзекуцията, напомням му. Особено след като този човек би трябвало да е под наблюдение всяка секунда. Честно казано, Кей, тя вероятно не е била наблюдавана всяка секунда. Предполагам, че е станало зле след вечеря. Може би отначало са решили, че става дума за лошо храносмилане, а всъщност е имала класически симптоми на инфаркт. И докато надзирателите се разтревожат достатъчно, че да повикат медицинска помощ, вече е било твърде късно. Това се е случило почти по времето, когато е трябвало да бъде откарана в кабината за екзекуции, отговарям. Има ли са под ръка медицински персонал, включително лекаря, който е трябвало да помогне при екзекуцията? Може да се очаква, че лекар или поне някой от персонала, обучен за даване на първа помощ, е бил наблизо, за да реагира бързо. Това би било иронията на века. Палачът я съживява за достатъчно дълго време, че да я убие, ухилва се Колин, надига се иззад бюрото и ми подава кутийката с бонбони. Вземи си още, ако искаш. Купувам ги в огромни количества. Предполагам, че нямаш нищо против и Марино да види тези материали. Колеги сте и му имаш доверие, следователно за мен няма проблем. Един от техниците ми ще е с теб през цялото време. Колин трябва да изпрати някого в стаята при мен, не само за да предпази себе си, но и мен. Трябва да може да заяви под клетва, че не съм могла да подправя някой документ или файл или да отнеса нещо с себе си. Освен това се интересувам от дрехите, които ти и ФБР още пазите, добавям, докато вървим по коридора по край кабинетите на другите съдебни лекари, лабораториите по антропология и хистология, стаите за почивка, туалетните и залата за събрания в дясно.
Предполагам, имаш предвид дрехите, които Лола Дагет е перяла в банята на центъра за наркомани, нали? Или тези, с които са били облечени жертвите по време на убийствата? Всичките, отговарям. Включително и предадените като доказателства по делото. Да. Мога да те заведа и до къщата, ако искаш. Видях я отвън. Вероятно може да се уреди да я разгледаш и отвътре. Не знам кой живее там сега, но едва ли ще се зарадва. Не се налага в момента, но ще ти кажа със сигурност, след като прегледам случаите. Мога да ти осигуря микроскоп, ако искаш да видиш оригиналните проби. Всъщност, Манди може да се погрижи за това. Манди Отул, която ще бъде с теб. Или пък можем да направим и втори комплект проби, защото още пазя частиците от тъкани. Ако го направим обаче, ще създадем нови доказателства. Но ще получиш всичко, което би могло да отговори на въпросите ти. Нека първо да видя всичко. Дрехите се съхраняват на няколко места, но повечето са в лабораторията ни. Не обичам да изпускам нещата от погледа си. Убедена съм. Не знам дали вече се познавате, казва той. Виждам жена с сини хирургически дрехи и бяла престилка върху тях, застанала до вратата на залата за конференции. Манди Отул пристъпва напред и се ръкуваме. Преценявам, че е на около 40 години, висока и дългокрака като жребче. Дългата и черна коса е вързана на опашка. Привлекателна е по необичайен начин. Чертите й са несиметрични, а очите й – кобалтово сини. Колин ми махва и ме оставя насаме с нея в малка стая с маса от черешово дърво, заобиколена от 8 черни кожени стола. Необичайно дебелите прозорци с солидни алуминиеви рамки гледат към паркинга, ограден с висока телена мрежа, и тъмнозелените борови гори, които се простират до хоризонта. 17. Джейми Бъргър не е ли с теб? Попита Манди Отул и се настанява в другия край на масата, където има вода с витамини и блекбъри с слушалки. Мисля, че може да дойде по-късно, отговарям. Е, тя е човек, който определено няма бутон за изключване. Предполагам, че е добро качество при нейната работа. Нали разбираш, все се опитва да раздава правосъдие. Помощничката на Колин говори за Джейми, сякаш съм я попитала за нея. Сблъсках се с нея в туалетната, когато дойде тук преди около 2 седмици. Мия си ръцете, а тя започва да ме разпитва за нивото на адреналин при Барил Ривърс. Дали съм забелязала нещо в хистологията, което да показва прилив на адреналин, признак на стрес и паника, сякаш затворничката е била тормозена в нощта на екзекуцията. Обясних й, че хистологията не може да покаже нещо подобно, тъй като адреналинът не се вижда под микроскоп. Затова трябва специално биохимично проучване. А то вероятно е било поръчено, като знам какъв е Колин, отбелязвам. Точно така. Колин не пропуска нищо. Кръв, стъкловидни телца, гръбначно-мозъчна течност. Мисля, че може би госпожица Бъргър е попаднала точно на тези лабораторни резултати. При Барил Ривърс наистина имаше леко повишено ниво на адреналин. Но хората тълкуват прибързано подобни открития, не си ли съгласна? Хората често тълкуват прибързано открития, които не означават това, което си мислят, отговарям. Ами ако някой получи инфаркт или се задави с храна, определено може да го обземе паника и да получи прилив на адреналин преди смъртта, казва тя, без да отмества сините си очи от мен. Ако аз се задавя смъртоносно, сигурна съм, че у мен ще се излее доста адреналин. Нищо не може да изпълни човек с повече паника от това да не може да диша. Господи, каква ужасна мисъл! Да, така е. Отново се чудя какво ли е дрънкала Джейми Бъргър за мен. Съобщила на Колин, че вчера съм посетила Катлин Лоулър в затвора. Какво ли още му е казала? Защо Манди Отул ме гледа толкова напрегнато? Гледах те редовно, когато водеше онова предаване по CNN, признава тя, а аз разбирам възможното обяснение за интереса й. Съжалявам, че напусна. Смятах, че си адски добра. Даваше разумни обяснения за криминологията, без крясъците и сензациите, които изобилстват в повечето други предавания. Сигурно е било страхотно да си имаш собствено шоу. Ако някога се захванеш отново и се нуждаеш от човек, който да говори за хистология. Благодаря, но това, с което се занимавам сега, няма нищо общо с телевизионните предавания. Е, аз пък бих се зарадвала на подобна възможност. Но никой не иска да гледа обработка на тъкани. Предполагам,
че най-интересната част е вземането на пробите от трупа, това, което ти си правила. Но пък и намирането на идеалния фиксатор и умението за използването му също е вълнуващо. От кога работиш с Колин? От 2003. Същата година, през която ФБР реши да се откаже от хартията. Значи си извадила чудесен, или пък лош, късмет с случаите на Джордан. Зависи как гледаш на нещата. Сега всичко е електронно, но през януари 2002 не беше така. Не знам за теб, но аз все още предпочитам хартията. Винаги има нещо, което някой решава да не сканира, освен когато става дума за Колин. Той е направо смахнато педантичен. Не му пука дали някоя хартиена салфетка е попаднала в документацията, всичко отива в файла. Винаги твърди, че подробностите са най-важното. И е прав, отговарям. Трябваше да стана следовател. Постоянно моля Колин да ме изпрати в школа за разследвания на смъртни случаи като онази в Нью-Йорк, където ти си била, но не разполагаме с достатъчно пари. Тя се протяга към Блекбъри той слушалките. Май е време да те оставя да поработиш. Кажи ми, ако имаш нужда от нещо. Вземам най-горната папка от купчината на масата. Един бърз поглед потвърждава онова, на което се надявах, но определено не очаквах. Колин ми предложи не само колегиално уважение и професионална любезност, но и много повече. По закон той е задължен да разкрива само докладите, които е изготвил лично, например, доклада от аутопсията, снимките, лабораторните резултати. Можеше да не сподели с мен личните си бележки и да пренебрегне всеки документ, който си избере, принуждавайки ме да ги изисквам и да се разправям с него. И дори по-лошо, можеше да се отнесе с мен като с представител на медиите или обществеността и да ме накара да пиша официална молба, която трябва да бъде одобрена, и да състави фактура за услугите и другите разходи. И плащането трябва да бъде получено, преди да ми изпрати документите, а когато всичко това приключи, вече щеше да е средата на юли или по-късно и щях да съм си в Кеймбридж. Сузи е направила токсикологичната проба на Барил Ривърс, чувам гръмкия глас на Марино, който влиза в залата за конференции и се вторачва в мандиото, седнала в далечния край на масата. Не знаех, че не си сама, добавя той. Винаги разбирам дали харесва даден човек. Манди си сваля слушалките и му се представя. Здрасти, аз съм Манди. Така ли? С какво се занимаваш? Техник съм в патологията, а и много други неща. Аз съм Марино, казва той и сяда до мен. Можеш да ме наричаш Пит. Следовател съм и много други неща. Предполагам, че ти си надзирателката. Не ми обръщай внимание. Слушам музика и се занимавам с имейлите си, ухилва се тя и отново си слага слушалките. Можете да си говорите, каквото искате. Аз съм просто за украса. Да, знам ги тия украси, изсумтява Марино. Не мога да изброя колко случаи са били провалени заради някоя украса, от която е изтекла информация. Почти не ги слушам, докато оглеждам всичко, с което ме е снабдил Колин Дънгейт. Изпитвам облегчение и страхотна благодарност към него. Иска ми се да го намеря и да го разцелувам, но това вероятно се дължи поне отчасти на реакцията ми към лъжите и манипулациите на Джейми Бъргър, които бяха унизителни и разстройващи за мен. Колин лесно можеше да прибегне до какви ли не маневри, за да направи работата ми трудна или дори невъзможна, но не постъпи така. Независимо от личното му мнение относно вината на Лола Дагет, той не се опитва да наложи на останалите това, което приема за правосъдие. Ако се съди по големината на папките, които ми е оставил, прави точно обратното. Не е скрил много неща, ако въобще е скрил нещо, включил е доклади, които според някои хора не би трябвало да показва, а тази мисъл ме навежда на други. Колин нямаше да е толкова щедър, ако не беше получил одобрението на районния прокурор, Тъкър Ридли. Аз не бих очаквала Тъкър да поддаде и сантиметър отвъд определеното от закона за откритата документация. Можеше да не ми предложат нищо повече от основните доклади на съдебния лекар, а онова, което ме интересува най-силно, е останалото. Полицейските доклади по случая и за ареста, дори криминалните и медицински истории и свидетелските показания. Какво ли не може да попадне в документацията на починалия, защото детективът е предал копия на съдебния лекар, а ако съдебният лекар е като мен, той пази всяко листче и всеки електронен файл. Смятах, че всички подобни документи ще бъдат изключени.
Когато Колин ме изпрати до залата за събрания, очаквах да намеря малко материали за преглеждане и да се върна в кабинета му след около час, за да го помоля да попълни празните места, ако се съгласи. И без това знам всичко, което става тук, казва Манди, която отново е свалила слушалките си. Така ли? Усмихва се Марино. Какво знаеш за Барил Ривърс? Носят ли се някакви слухове за нея? Ти работи ли по случая й? Направих хистологичната проба и влизах няколко пъти в залата за аутопсии, като събирах частици от тъкани, докато Колин правеше аутопсията. Сигурно си останала след работно време, отбелязва Марино, сякаш разследва Манди Отул за нещо. Но не си вписана като официален свидетел. Някакъв надзирател от затвора, Мейкън, и още един-двама души, но не си спомням да съм виждали името ти. Защото не бях официален свидетел. Завъртам стола си леко, за да виждам високите гъсти борове и лешоядите, които се носят над тях като черни хвърчила, и решавам, че може да се спори по въпроса дали случаят на Джордан вече не е активен, а делата – окончателно приключени. Това може да обясни защо районният прокурор е взел добре обмисленото решение да не ми пречи по никакъв начин. Когато следствието е приключено, документацията му може да се разкрива, а това означава, че Тъкър Ридли май вече е приключил с Лола Дагет. Въпреки новите проби, изискани от Джейми, според Тъкър, а може би и Колин, следствието е приключило, когато обжалванията на Лола Дагет са изчерпили, а губернаторът отказал да замени смъртната и присъда с доживотна. Винаги ли е толкова трудно с него? Пита Манди. Разбирам, че говори за Марино. Само ако те харесва, отговарям, като си мисля за общественото мнение. Заради него районният прокурор не би попречил на човек с моя ранг и репутация, затова просто е отворил селския магазин и ме е поканил да си избера каквото искам. Защо? Защото вече няма значение. Що се отнася до Тъкър Ридли е убеден, че Лола Дагет има среща с смъртта на Хелоуин. И той няма причини да вярва, че тя няма да се състои. Или пък, може да е точно обратното. Може би се е разчуло за новите резултатите от ДНК пробите и няма значение какво ще прочета, защото присъдата на Лола скоро ще бъде отменена. Може би и другите ми страхове са основателни. Дон Кинкейд знае, че ще й предявят нови обвинения в убийство в Джорджия, където, за разлика от Масачузетс, може да получи смъртна присъда. Затова е организирала нещо, вероятно бягство от болницата в Бостън, в която със сигурност няма същото ниво на охрана като в Бътлър. Просто се опитвам да разбера кой е присъствал, когато са докарали трупа й. Марино продължава да досажда на Манди. Защото този случай ме притеснява. Има нещо нередно в него. Струва ми се необичайно за хистолог да работи в 9 вечерта. Това също ме притеснява. През нощта, когато умря Барил Ривърс, работих до късно в лабораторията. Имах краен срок за една статия в списание за различните видове фиксатори, отговаря тя. Мислех си, че фиксаторите са онова, в което старците си държат ченетата. Предимствата на глутаралдехида при електронна микроскопия и проблемите с живачните препарати. И аз не харесвам непостоянните звезда хора. Голяма досада са. Звезда Меркюри и Ланго. Означава живачен препарат и непостоянен човек. Б. Пере. Изхвърлянето на тъканите също е проблематично, тъй като живакът е тежък метал, казва Манди, която очевидно няма нищо против флирта. Нали разбираш, по-добре е да използваш разтвора на Боуин. Разбира се, когато го правя, пръстите ми пожълтяват за известно време, ако докосвам нещо без ръкавици. Обзалагам се, че не е лесно да го обясниш на гаджето си. Когато хората от затвора се обадиха на Колин, бях още тук, продължава Манди. Казах, че ще остана и ще му помогна с каквото мога. Но не бях свидетелка. Ами слуховете? Пита Марино. Какви слухове се носеха за случилото се с нея? Отначало се смяташе, че Барил Ривърс се е задавила с последната си вечеря. Но нямаше доказателства за това. Наскоро не съм чувала никакви слухове. Вече никой не говореше за случая, преди Джейми Бъргър да започне да го проучва. Бих ви предложила вода и кафе, но не мога да излизам от стаята. Ако искате нещо, само ми кажете и ще звънна да го донесат, обръща се тя към мен. А ти, ако искаш нещо, усмихва се тя на Марино, вземи си го сам. Сузи спомена нещо интересно за нивото на въглероден окис в кръвта на Барил Ривърс, съобщава ми Марино, но вниманието му още е насочено към Манди.
Било 8%, а тя твърди, че нормалното е не повече от 6. Не знам дали е интересно или не, отговарям, докато преглеждам протокола от едно от делата за обжалване на Лола Дагет, на което са давали показания Колин и следователят от ФБР, Били Лонг. Ще трябва да прегледам документацията й. Това не е необичайно ниво за пушач. В затворите вече не се пуши. Поне доколкото знам. От години. Да, отвръщам аз. Наркотиците, алкохолът, парите в брой, мобилните телефони и оръжията също не са разрешени в затвора. Чета историята, която разказват фактите за случилото се на 6 януари 2002 година. Надзирателите може да са и дали цигара. Правилата се нарушават в зависимост от това кой има власт. Добре, пушенето може да обясни нивото на въглероден окис. Но защо някой би и дал цигара? Не знаем дали е станало така. Но е вярно, че въглеродният окис и никотинът в цигарите влияят на сърцето, както и свиването на артериите. И точно за това непрестанно ти повтарям да не пушиш. Подавам страниците на Марино. Сърцето и вече е натоварено, тъй като е стресирана, а пушенето само влошава положението. Сигурно точно заради това е получила инфаркт. Може да е било допълнителен фактор, ако приемем, че някой е дал една или повече цигари, докато е чакала екзекуцията си, отбелязвам. В момента чета за Центъра за наркомани, благотворителна лечебна програма за момичета. Намирал се на улица Ист Либърти, само на няколко пресечки от гробище Колониал парк, може би на около 15 минути пеш от дома на семейство Джордан. В 6:45 сутринта на 6 януари една доброволка от центъра започнала да обикаля стаите на момичетата, за да вземе проби от урината им за тест за наркотици. Когато почукала на вратата на Лола Дагет, никой не й отворил. Тя влязла и чула шум от течаща вода. Вратата на банята била затворена. След като почукала, извикала Лола по име и отново не получила отговор, доброволката се притеснила и влязла вътре. Открила Лола гола на пода на душ кабината. Според показанията на доброволката, Лола била оплашена и възбудена и перяла с шампуан дрехи, които били много изцапани с кръв. Жената попитала Лола дали се е наранила по някакъв начин, но тя отговорила отрицателно и настояла да я оставят на мира. Твърдяла, че пере, защото нямала достъп до пералня. После добавила, просто остави чашката на мивката и след малко ще се изпикая в нея. Тогава доброволката спряла горещата вода и наредила на Лола да излезе от кабината. На покрития с плочки под имало бежов панталон от рипсено кадифе, четвърти размер и тъмно-червено яке с емблемата на Атланта Брейвс. Всички дрехи бяха страшно окървавени, а водата на пода на кабината беше порозовяла от кръвта. Това бяха показанията на доброволката. Когато попитала Лола чии са дрехите, тя й отговорила, че била облечена с тях преди месец и половина, когато дошла в центъра, а после и дали униформа. Носех ги навън, а откакто облякох униформата, стоят в гардероба ми, обяснила Лола. При разпита как е попаднала кръвта върху дрехите, отначало тя отговорила, че не знае. После казала, че и дошъл мензисът и станало случайно, докато спяла. Показанията на доброволката бяха доста подробни. Останах с впечатлението, че Лола си измисля, а и тя бе прочута с това в центъра. Вечно се хвалеше с нещо и дрънкаше какви ли не измислици, за да впечатли хората или да се отърве от проблеми. Беше готова на всичко, за да привлече вниманието или да получи услуга. Но никога не осъзнаваше как се приемат думите й, нито какви последици могат да имат. За съжаление, тя е като лъжливото овчарче, което викало вълк. А и беше очевидно, че кръвта не може да е от мензиса й. Няма логика да има менструална кръв по крачолите и маншетите на панталон, нито по предницата и ръкавите на пуловер яке. Голяма част от нея още не беше изпрана. Първата ми мисъл бе откъде се е появила кръвта и че нещастният човек сигурно е получил кръвоизлив, ако кръвта е човешка, разбира се. Също така няма причина Лола да спи с тези дрехи, които не трябва да носи в центъра. Момичетата идват с тях и ги обличат отново, когато ги освободим. През останалото време носят униформи. А и не звучи логично да спиш с дрехите. Думите на Лола изобщо не звучаха логично. Когато и го казах, тя отново смени версията си. Каза, че намерила окървавените дрехи в найлонов чувал в стаята си. Поисках да видя чувала, но тогава тя каза, че нямало чувал. Станала, за да отиде до туалетната, и дрехите били там, на пода, вляво до вратата.
Попитах я дали кръвта е била засъхнала или още влажна. Тя отговори, че на места била лепкава, но други петна били сухи. Твърдеше, че не знае как са се появили там окървавените дрехи, но се оплашила и се опитала да ги изпере, защото не искала да я обвинят в нещо. Доброволката обяснила на Лола, че разказът ѝ означава, че някой е бръкнал в гардероба й, извадил е дрехите, окървавил ги е по някакъв начин, после е проникнал в стаята й, докато тя спи, и ги е оставил в банята. Кой би направил нещо подобно и защо Лола не се е събудила? Човекът, който го направи, е тих като мишка, това е дяволът, обяснила Лола на жената. Това е възмездие за нещо, което направих, преди да дойда тук. Може би от някого, от когото съм купувала дрога, не знам, добавила тя. После се ядосала и започнала да крещи. Няма да казваш на никого. Просто изхвърли шибаните дрехи, но не казвай на никого. Не искам да отида в затвора. Кълна се, че не съм направила нищо. Кълна се в Бога, че не съм. Колкото повече чета, толкова по-добре разбирам защо по онова време никой дори не е помислил за друг заподозрян, освен Лола. 18. Марино хвърля бегъл поглед на страниците, като ги прелиства небрежно, което ме кара да подозирам, че вече ги е чел. Запознат ли си с тях? Питам. Джейми има копия, но не ги е получила от него, отговаря той. Има предвид Колин Дънгейт. Не бих очаквала той да й ги предаде, тъй като не са обработени от него. Сигурно ги е взела от съда. Тя знаеше, че Колин ще ти позволи да прегледаш всичко. Очевидно е била права. Но това, което виждам досега, не й помага в работата по случая. Наистина. Така Лола Дагет изглежда виновна. Нищо чудно, че са я осъдили. Разбирам как е станало. Не съм съвсем наясно с униформите, казвам. Джейми спомена, че Лола ходила на интервюта за работа, посещавала баба си в старческия дом и можела да излиза от центъра за наркомани, когато си поиска, стига да е получила разрешение и да се върне за вечерната проверка преди лягане. Как е била облечена, когато е излизала? Доколкото знам, униформите са били обикновени дрехи, например, джинси и дънкови ризи. Надзирателките били облечени с същите дрехи. Говориш в минало време, отбелязвам. Отпивам от водата, която Колин ми даде в кабинета си, и усещам, че черните ми работни дрехи са мокри от пот, а хладът от климатика ме кара да потръпвам. Случаят с Лола Дагет се отразил зле на тази организация, която се издържала от частни дарения, отговаря Марино. Богатите хора в Савана вече не били склонни да пишат чекове за центъра, след като Лола била осъдена за убийствата на доктор Кларенс Джордан и семейството му. Особено след като той бил прочут с помощта си за приюти, клиники, хора с проблеми и бедняци, които не могат да си позволят да отидат на лекар. Той помагал ли е някога в центъра? Питам и ставам да настроя климатика. Доколкото знам, не. Предполагам, че центърът вече не съществува. Кажи ми, ако ти стане прекалено топло. Връщам се на стола си и забелязвам, че Мандиотул не ни обръща внимание, или поне така изглежда. На това място в момента има приют за бездомни жени, управляван от армията на спасението. Хората са съвсем други, а изглеждат различно, казва Марино. Когато четеш тези неща, първото, което ти идва на ум, е, че Лола Дагет не е достатъчно умна, за да убие някого и да се измъкне. Не се е измъкнала. Но не знаем дали е убила някого. Дяволът носил дрехите й, а после ги оставил в банята, казва Марино. И не иска да каже на никого кой, по дяволите, е възмездие. Изглежда, е започнала да мисли за възмездие, когато била заловена в банята си буквално с окървавени ръце, отговарям и вземам още няколко документа. Някой отмъщавал за нещо. Някой от наркоманските й времена на улицата. Струва ми се, тя е мислила, че някой я е натопил и може би е нарекла възмездие човека, отговорен за това. Наистина ли мислиш, че тя не е извършила убийствата и не знае кой е виновен? Не знам какво да мисля. Поне за сега. Е, аз пък знам как звучи, по дяволите, казва Марино. Абсолютно по същия начин, както на времето. Няма никаква логика. А и ще видиш, когато стигнеш до ДНК, че тя принадлежи на всички. Под дрехите на Лола има кръв от цялото семейство Джордан. Още от първия ден заявих на Джейми, че не знам как би могло да се обясни това. Джейми го обяснява по същия начин като първите адвокати на Лола.
Нейната ДНК не била открита в къщата на Джордан, нито по труповете, нито по дрехите, с които били облечени. Нейната ДНК била намерена под дрехите, които перяла под душа, и никъде другаде. Само под джинсите от рипсено кадифе, пуловера и якето. Но там била намерена и ДНК на убитите. За съдебните заседатели това е достатъчно, макар че повдига доста въпроси в научно отношение, казвам, без да обяснявам за какви въпроси точно става дума. Не и пред Мандиото, която не дава вид, че ни чува, нито че се интересува от нас, занимава се с блекбарито си и слуша музика. Била е гола под душа, докато перяла дрехите, казва Марино. Струва ми се, че би оставила своята ДНК под дрехите точно по този начин. Докосва абсолютно всичко. А и нейната ДНК сигурно си е била под дрехите, тъй като са били лично нейни, пристигнала е с тях в центъра. Правилно, съгласявам се. Независимо от къде са дошли дрехите, нейната ДНК вече е била по тях, когато са и наредили да излезе от душ кабината. Фактът, че нейната ДНК е по собствените и дрехи, не е непременно важен. Но ако бе открита и ДНК на друг човек, това щеше да е различно, добавям, като си мисля за Дон Кинкейт, която не смятам да споменавам. Ами ако друг човек е носил дрехите и неговата ДНК е намерена по панталона, пуловера и якето, оставени на пода в банята? Внимавам какво говоря, докато се опитвам да изкопча информация. Няма да рискувам Мандиото да дочуе случайно нещо за новите резултати от ДНК пробите. Джейми смята, че Колин Дънгейт не знае. Почти никой не знае, макар да не разбирам как може да е толкова сигурна в това. Или пък просто и се иска да вярва, че е така. Според мен, тя отдавна трябваше да подаде молба за отмяна на присъдата на Лола. Тогава истината щеше да се знае и нямаше да има риск от изтичане на информация. И Джейми нямаше да ме подмами да дойда в Савана, ако знаех за новата и работа и важния и случай тук. Джейми беше права с нощи, когато се усъмни, че бих си предложила услугите като нейен експерт по криминология, ако имах време да размисля и ако тя бе откровена с мен, вместо да ме манипулира и лъже. Колкото повече размишлявам върху всичко, което се случи досега, толкова по-убедена съм, че щях да откажа. Щях да я пратя при някой друг, но не защото се притеснявам за реакцията на Колин на това, че предлеждам работата му. Щях да се тревожа за реакцията на Луси. Щях да мисля, че работата ми с Джейми ще бъде неприятно повлияна от миналото и не е добра идея по ред причини. Е, ако някой е взел дрехите на Лола, за да извърши убийствата, защо ДНК на този човек не е намерена по панталона, пуловера и якето? Това е начинът на Марино да потвърди, че ДНК на Дон Кинкейт или някой друг не е била открита под дрехите на Лола Дагет. Прането с гореща сапунена вода може да е заличило ДНК на друг донор, ако говорим за пот и кожни клетки. Може би не и кръв, но зависи колко е кръвта. А ако е била съвсем малко количество, например, от одраскване от дете, може да е била отмита от душа, размишлявам на глас. Особено в началото на 2002 година, когато пробите не бяха толкова добри като съвременните. Някой оглеждал ли обувките на Лола Дагет? За кои обувки говориш? Сигурно е имала обувки. И те ли са и били дадени от центъра? Мисля, че не са им давали обувки, а само джинси и ризи. Но наистина не знам, отговаря Марино и продължава да наблюдава Мандиото, но тя не го гледа. Никой не е споменавал нищо за обувки. Поне доколкото знам. Някой е трябвало да потърси кръв и по обувките й. Нищо тук не показва, че е почиствала и обувки под душа. Нито пък бельо. Ако дрехите са прогизнали, кръвта се просмуква и в бикини, сутиени и чорапи. Но тя е перяла само пуловер, панталон и яке. Ти пък, с тия обувки, ухилва се Марино. Наистина са важни. Обувките ми показват къде са били краката на даден човек по време на убийство. Върху педала на спирачката или гъста. На прашен первас на прозорец или балкон, преди човекът да скочи или да го бутнат. По тялото на жертва, която е била ритена жестоко. А при един стар случай, във влажен цимент, когато убиецът бягал от место престъплението през строеж. Обувките, ботушите и сандалите имат уникални белези, които оставят следи. Този, който е убил семейство Джордан, е имал кръв по обувките си, казвам. Дори да е била съвсем малко, все пак я е имало. Казах ти, че не съм чувал нищо за обувки.
Сигурно вече е твърде късно, освен ако не са в лабораторията на Колин, съхранявани заедно с другите улики. Отговарям, като разглеждам документите, включени в делото за обжалване на Лола Дагет миналата есен. Първите няколко страници съдържат снимки, предназначени да предизвикат съчувствие към жертвите и да убедят губернатора на Джорджия, Зебулон Манфред, да отхвърли решително молбата на Лола Дагет. В статия от вестник, включена в документацията, се цитира негово изказване, че усилията за спасяването на живота и са основани върху доказателства, вече изслушани в съда и отхвърлени от съдебните заседатели и Върховния съд. Можем да размишляваме до безкрайност за този безсърдечен акт на човешка жестокост. Но отново се връщаме към зловещото престъпление, извършено от Лола Дагет, която е избила цяло семейство в ранната неделна утрин на 6 януари 2002 година. При това, тя е извършила зверствата без никакъв мотив, освен че просто така и се е искало. Представям си възмущението на губернатора, когато е гледал портрета на семейство Джордан, направен на последната Коледа в живота им, съвсем малко преди жестоката им смърт. Кларан Джордан, със свенлива усмивка и добродушни сиви очи, е облечен празнично, с тъмнозелен костюм и карирана жилетка. Съпругата му, Глория, седнала до него, е обикновена жена с тъмно кестенява коса, разделена на път, скромно облечена в зелено кадифе. 5-годишните им близнаци седят от двете страни на родителите си, ухилени розова бузи хлапета с големи сини очи. Джош е издокаран точно като баща си, а Бренда, като майка си. Разглеждам още няколко снимки. Да, несъмнено всички те карат човека, който ги види, да навлезе още по-дълбоко в кошмара, започващ на 17-та страница. Окървавена детска рука виси от подгизналото в кръв легло. Тапетите са украсени с мечопухи приятелите му, а чершафите са с картинки, кълбойски шапки, кактуси, ласа, и всичко това е оплескано с засъхнала кръв. Някои от петната изглеждат така, сякаш престъпникът се е бърсал в чершафите. Дон Кинкейт се появява в мислите ми без покана. Представям си я в тъмната стая. Спира да си почине от свирепото нападение и използва чершафите, за да избърше ръцете и ножа си. Усещам яростта й, чувам тежкото й дишане, ускорено като лудешкото биене на сърцето й. Тя замахва диво, намушква и коли, а аз се чудя защо би убила 2 5-годишни деца. Близнаци, момче и момиче, които изглеждат почти еднакви на тази възраст, красиви, руси и синеоки. Дали ги е виждала преди това? Дали ги е наблюдавала, докато е проучвала къщата и навиците на семейството? Откъде е знаела за Джош и Бренда и в коя стая са били? И знаела ли го е въобще? Какво я е накарало да ги нападне с такава ярост? Кого всъщност е убивала, когато се е втурнала в спалнята им? Не е било необходимо. Нито пък мотивирано от определена цел, например, кражба. Може би родителите, но не и малките деца, които не биха могли да идентифицират никого. Не е имало логична причина, а само дива злоба и жестокост. Чувствам омразата на Дон Кинкейт. Кръвта на жертвите и езикът на яростта, която я изпълва. Смятам, че не ги е нападнала импулсивно или случайно. Възнамерявала е да избие цялото семейство Джордан. Включително и децата. Защо? Сещам се, че може би взема от тях онова, което никога не е имала. Лишава ги от безопасния им дом и родителите, които са ги обичали, грижили са се за тях, а не са ги дали за осиновяване. Опитвам се да прогоня от мозъка си образа на жената, която нападна и мен години по-късно. Кръвта по пода на спалнята се превръща в кръвта в гаража ми. Чувствам топлата мъгла по лицето си. Усещам миризмата на желязо в устата си, заедно с соления и вкус. Насилвам се да пропъдя Дон Кинкейт от мислите си, докато проследявам кървавата пътека в коридора. Частични отпечатъци от обувки, капки, петна и пръски по дървеното дюшеме. Малки отпечатъци от ръце и петна, направени от кървави дрехи и коси по бялата гипсова стена на нивото на парапета, после съзвездие от кървави петна, сякаш жертвата е била ударена, и по-едри капки по бялата стена, фатално нараняване, след което никой не би могъл да преживее повече от няколко минути. Каротидната артерия е била прерязана или поне частично прерязана, вероятно изотзад. По стълбите има още капки, водещи към голяма локва, започваща да се съсирва под малкото телце, свито близо до входната врата. Рошава руса коса и розова пижама. Подът в кухнята е от черни и бели плочки, подредени шахматно, по които се виждат частични кървави отпечатъци от обувки. В бялата мивка са захвърлени 2 окървавени кърпи за чинии.
На плота се вижда красива порцеланова чиния с полуизяден сандвич. Навсякъде има кървави петна, а наблизо – парче кашкавал и пакет с шунка. Усещам, че Марино се надига от стола си. Чувам пронизително пулсиране. Бял хляб, бурканчета с горчица и майонеза и две празни бутилки бира сам Адамс. После – банята за гости. Капки кръв и отпечатъци от обувки по сивия мрамор. Елегантни ленени кърпи в прасковен цвят окървавени, струпани до мивката, шише лавандулов течен сапун с кървави отпечатъци. Кълъп сапун флоква кървава вода в сапониера с формата на раковина. Клозет, в който водата не е пусната. Прелиствам документите в търсене на резултатите от отпечатъците. Къде са лабораторните резултати? Колин включи ли ги е? Намирам ги. Анализ на отпечатъци, извършен от ФБР. Кървавите отпечатъци по шишето с сапун и кухненския нож били от едно и също лице, но така и не били идентифицирани. В централната система за отпечатъци нямало съвпадение, но е трябвало да се получи 9 години по-късно, след ареста на Дон Кинкейт миналия февруари. Неидентифицираните отпечатъци от сапуна и дръжката на ножа все още би трябвало да са в базата данни. Защо тогава не е била вдигната тревога, когато са вкарали отпечатъците на Дон Кинкейт? Две различни лаборатории за ДНК са я свързали с убийствата, но отпечатъците не са нейни. Тук нещо не е наред, промърморвам. Прелиствам следващите страници и виждам още снимки. Тясно стълбище в задната част на къщата и под стеракотени плочки на остъклената веранда. Капки кръв, а до тях бяла метална линия, за да се видят размерите. 7 кадъра в близък план на капки по пода, всяка с диаметър малко повече от милиметър. Паднали са с средно висока скорост под ъгъл приблизително 90 градуса и всяка е заобиколена от няколко подредни. Кръвта е пръскала при падането, защото повърхността на пода е гладка, равна и твърда. Проследявам кръвта навън, в двора, в градината, засадена в развалините на стара постройка, между порутените каменни стени са засадени декоративни растения. Предполагам, че това е била стара изба. Има и статуи, посивели, а някои позеленели от плесен. Аполон, ангел, хванал букет, момченце с фенер и момиченце с птица. Засъхнали капки кръв изпъстрят стръкчетата трева и листата на камелиите и чемширите. Внимавам да не правя прибързани заключения. Повече от няколко кървави петна са нужни, за да се установи даден модел, но тук няма нищо категорично. Не са пръски напред или назад. Не са пренесени на верандата или в двора от окървавени обувки. Не вярвам да са капали от дрехи или кървав нож, нито пък че убиец, издраскан от детски ногти, може да кърви толкова. 7 капки кръв на пода от теракота са кръгли, на около 40 см разстояние. Една от тях е размазана, сякаш някой е стъпил върху нея. Представям си как от убиеца капе кръв, когато минава по верандата и се отправя към задната врата, която води към двора и градината. Или пък тръгва в обратната посока. Може би кръвта е от човек, който е влязъл в къщата, а не е излязъл от нея. Но никъде до сега не видях да се споменава тази важна улика. Джейми не каза нищо за нея с нощи. Марино също не я спомена. Внезапно чувам разговор. Вдигам очи и виждам Марино, застанал до отворената врата с Манди Отул. Зад тях стои Колин Дънгейт. Държи телефон до ухото си, а на лицето му е изписано странно изражение. Чуват ли те? Защото не искам пак да ми се обаждаш за това и да се налага да повтарям. Кажи им, че не ми пука какво искат да правят. Да не докосват абсолютно нищо. Ало? Точно така. Не се знае дали един от тях или надзирателите не е. Винаги трябва да включваме това в уравнението, да не говорим, че те нямат представа как се обработва место престъпление, казва Колин. Сигурно говори с следователя от ФБР, Сами Чанг, чиято мелодия е от Стар Трек, странното пронизително пулсиране, което чух преди минути. Да, добре. Разбира се. В рамките на час. Да, тя ми каза. Колин приковава очи в мен, сякаш аз съм му казала онова, за което говори. Разбирам. Ще я попитам. Не, не и за трети път. Директорката да не влиза там, нарежда той. После затваря телефона и се обръща към мен. Катлин Лоулър. Мисля, че трябва да дойдеш. Тъй като си била там, това може да се окаже полезно. Къде съм била? Той се обръща към Манди Отул. Приготви ми оборудването и повикай доктор Дилан да се погрижи за трупа от катастрофата. И ти може да му помогнеш. Горката майка на жертвата чака цяла сутрин в фоайето. Иди при нея.
Щях да го направя лично, но сега не мога. Вижда ли има нужда от вода или нещо друго. Проклетият полицай и казал да дойде направо тук, за да идентифицира трупа. Но ако се съди по това, което ми казаха, май не става много за гледане. 19. Колин Дънгейт подкарва вехтия си Land Rover на четвърта скорост и мощният двигател заръмжава като гладен звяр. В очим потесен път, обграден от непроходими гори. Криминалната лаборатория е скрита от цивилизацията като пещерата на Батман. Горещ вятър издува зеления брезентов покрив и издава силен шум. Колин ми предава информация, подозрително подробна, като се има предвид, че Катлин Лоулър е била сама през последните часове от живота си. Другите затворнички са я чували, но не са я виждали, когато умряла в килията си, най-вероятно от инфаркт. Мейкън уведомил за това сами Чанг още преди следователят да стигне до затвора. Когато се обадили на Чанг, в затвора вече имали мнение относно смъртта на Катлин Лоулър, тъжна случайност, вероятно свързана с кошмарния климат в областта. Топлинен удар. Инфаркт. Висок холестерол. Казали на Чанг, че Катлин не се грижила добре за себе си. Според Мейкън, Катлин не съобщила нищо необичайно през деня. Не изглеждала болна, когато й подали таблата с закуската, яйца, препечени филийки, портокал и мляко, в 6:20 сутринта. Всъщност, била жизнерадостна и приказлива, докладвал надзирателят, който й донесъл закуската, а по-късно бил разпитан от Мейкън. Казал на Сами, че Катлин попитала какво трябва да направи, за да получи тексаски омлет с пържени картофи, съобщава ми Колин. Очевидно, напоследък храната я интересувала повече от обичайното. Сами останал с впечатлението, че Катлин не очаква да остане в затвора още дълго. Може би си е мечтала за любимите си ястия, защото е очаквала да ги получи скоро. Това се случва често. Хората блокират онова, от което са били лишени, до момента, когато отново се доближат до него. И после мислят само за него. Храна. Секс. Алкохол. Наркотици. Вероятно в нейния случай става дума за всички тези неща, прогърмява гласът на Марина от задната седалка. Според мен Катлин е смятала, че може да сключи изгодна сделка, ако сътрудничи, казвам на Колин, докато пиша съобщение на Бентън. Вярвала е, че присъдата й ще бъде намалена и скоро ще се върне в свободния свят. Обяснявам на Бентън, че двамата с Луси може да не успеят да ме открият, когато кацнат в савана, защото съм на път да установя причините за някой смъртен случай. Добавям за чия смърт става дума. Моля го да ме уведоми възможно най-скоро, ако има нещо ново за Дон Кинкейт и астматичния и пристъп. Някой направи ли си труда да обясни на Джейми Бъргър, че няма никакво влияние върху съдиите и прокурорите тук? Питам, поглеждайки Маринов огледалото за обратно виждане. Не чувам добре от този вятър, отговаря Марино на висок глас. Едва ли би искал да затворим прозорците в тая жега, изкрещява Колин. Независимо дали Джейми има влияние тук или не, не бих подценила силата на организирания протест, особено в днешно време, заради интернет. Припомням на Колин за щетите, които може да причини Джейми. Тя е напълно способна да организира кампания за социален и политически натиск. Нещо подобно се случи наскоро в Мисисипи, когато групи за граждански и човешки права притиснаха губернатора да намали присъдите на две сестри, получили доживотни присъди за грабеж. Абсурдната потия, изсумтява Колин отвратено. Кой, по дяволите, получава доживотна присъда за грабеж? Нищо не чувам тук отзад, оплаква се Марино, навежда се напред и се обляга на предната седалка. Трябва да си закопчаеш предпазния колан, нареждам му, надвиквайки шума от горещия вятър, нахлуващ през отворените прозорци. Двигателят на Land Rover ръмжи страховито, сякаш джипът иска да профучи през пустинята или да изкачи каменист връх и отекчен от спокойствието на асфалтирания път. Движим се с добра скорост. Вече сме на магистрала 204. Минаваме по край мола на Савана и се отправяме към река Форест. Блатата и безкрайните километри шубраци. Слънцето е точно над нас и блести ослепително върху бялата квадратна предница на джипа и стъклата на другите коли. Имам предвид, казвам на Колин, че Джейми е напълно способна да се обърне към медиите и да превърне Джорджия в крепост, пълна с предубедени варвари. Всъщност, страхотно би се зарадвала, ако го постигне. А се съмнявам, че Тъкър Ридли или губернатор Манфред искат това.
Вече няма значение, отговаря Колин. Прав е, поне що се отнася до Катлин Лоулър. Тя няма да получи намалена присъда и никога вече няма да опита храната на свободния свят. В 8 сутринта била заведена на мястото за тренировки, казва Колин и обяснява, че през лятото часът за упражнения е рано сутринта. Катлин вървяла по-бавно от обикновено и си почивала често, оплаквала се от жегата. Била изморена, а влагата затруднявала дишането й. Когато се върнала в килията си, няколко минути след 9 часа, се оплакала на другите затворнички, че жегата я скапала и трябвало да си остане вътре. През следващите 2 часа Катлин продължила да се оплаква, че не се чувства добре. Била изтощена, било и трудно да се движи и едва си поемала дъх. Притеснявала се, че закуската не й се отразила добре и не е трябвало да се разхожда в жегата и влагата, които може ли да убият икон. Около обяд казала, че има болки в гърдите и се надява, че не получава инфаркт. После спряла да говори и затворничките в другите килии завикали за помощ. Вратата на килията на Катлин била отключена в 12:15 и тя била открита просната на леглото. Не могли да я спасят. Съгласен съм, че това, което ти е казала, звучи доста странно, отбелязва Колин, в очейки между колите, сякаш бърза към место престъпление, където все още може да спаси някого. Но няма начин някоя от затворничките, осъдени на смърт, да се е добрала до нея. Колин има предвид думите на Катлин Лоулър, че била преместена в Браво заради Лола Дагет и се страхувала от нея. Просто повтарям онова, което ми каза тя, отговарям. Не го приех сериозно в онзи момент. Не смятам, че е било възможно Лола да се добере до нея, но Катлин очевидно вярваше, че Лола иска да й навреди. Странно съвпадение във времето, казва Колин, макар да съм виждал доста такива случаи. Починалият имал предчувствие, в което никой друг не открива логика. А после изведнъж, бум, човекът си умира. И аз съм чувала роднини на починали да разказват как близките им хора сънували нещо или пък имали предчувствие, което предхождало смъртта им. Някакъв вътрешен глас казвал на човека да не се качва в самолета или колата, да не потегля по даден път, да не ходи на лов в този ден, или пък да потича. Подобни истории не са новост, нито пък случаите, в които жертвата е предупреждавала за предстоящия си насилствен край и кой е виновникът за него. Но не мога да си избия от главата думите на Катлин Лоулър, нито пък да отпъдя подозрението, че не съм единствената, която ги е чула. Ако разговорът ми е бил записан тайно, значи има и други хора, които са наясно с оплакванията на Катлин за това колко несправедливо и възмутително било преместването и в Браво, в килия, където опасността била точно над нея, както я описа тя преди по-малко от 24 часа. Тя спомена и за изолираността на Браво и каза, че пазачите можело да й направят нещо, за което да няма никакви свидетели, разказвам на Колин. Тревожеше се, че с преместването е станала уязвима. Изглеждаше искрена, не съвсем разумна, но сякаш си вярваше. С други думи, не ми се стори, че го казва само за да ме впечатли. Това е проблемът при затворниците, особено онези, които са прекарали по-голямата част от живота си в затвора. Може да им повярваш. Така са се усъвършенствали в манипулациите, че вече дори не осъзнават, че манипулират някого, отвръща Колин. Вечно твърдят, че някой иска да ги нарани или убие. И, естествено, те самите не са виновни и не заслужават да са в затвора. Завиваме по улица Дин Форест и минаваме по край оръжейния магазин, където се обадих от обществения телефон онзи ден. Питам двамата си спътници за капките кръв на снимките, които разглеждах, когато се обади самичанг. Дали Колин или Марино знаят, че е имало кръв по остъклената веранда на семейство Джордан, в задния им двор и градината. От някого е текла кръв и е възможно този човек да е напуснал къщата през градината и горичката по посока към улица Ист Либърти. Или пък човекът е бил ранен в задния двор и е кървял, докато се е връщал в къщата. Кръв, която не е била почистена, а това ме кара да се чудя дали е била оставена по времето на убийствата. Някой е кървял, докато се е движил изправен и вероятно е влизал или излизал от къщата, обяснявам. Например, ако някой си е порязал ръката и я държи вдигната нагоре. Или пък рана на главата, или кръв от носа. Интересно е, че споменаваш порязана ръка, отбелязва Колин. Аз не знам за това, извиква Марино силно в ухото ми. Предполагам, че петната от кръв, за които говоря, са били тествани за ДНК, добавям.
Не знам за кръвта по верандата и в двора, казва Марино. Според мен Джейми не е получила тези снимки. Неофициално ли? Пита Колин. Причината е, че това трябва да се получи от ДНК докладите. Но никой не е смятал, че тези кървави петна имат нещо общо с убийствата. Ти постъпваш по същия начин като мен на времето, залавяш се с нещо, за което накрая се оказва, че не означава абсолютно нищо. Снимките са били направени, когато са обработвали местопрестъплението, напомням му. Да, от следовател Лонг, и са част от документацията по случая, но не бяха представени като доказателства на делото, обяснява Колин. Бяха отхвърлени като несъществени. Не знам дали си видяла снимките на Глория Джордан. Още не. Когато ги разгледаш, ще забележиш, че има порязване на левия палец, между първата и втората фаланга. Прясно порязване, което прилича на отбранителна рана. А това определено ме озадачи, тъй като нямаше никакви други отбранителни рани. Тя беше намушкана в шията, гърдите и гърба 27 пъти, а и гърлото й бе прерязано. Била е убита в леглото и нищо не показва, че се е борила или дори че е осъзнавала какво става. Оказа се, че ДНК от кървавите петна на верандата е нейната. Когато научих това, се сетих, че може би си е порязала палеца по-рано и това не е свързано с убийството й. Подобни неща се случват доста често в наши дни. Стара кръв, пот, слюнка, които нямат нищо общо с разследваното престъпление. По дрехи, в коли, в бани и по стълбища, по компютърни клавиатури. Палецът ти беше ли порязан, когато ти прегледа трупа? Пита Марино, докато минаваме по край гробището за коли. Господи, навсякъде имаше кръв, отговаря Колин. Ръцете й бяха и така, добавя той, сваля ръце от волана и ги кръстосва под врата си. Може би ги е вдигнала по рефлекс, след като гърлото й е било прерязано. Или пък са били разположени така от убийца, който според мен е прекарал известно време, нагласяйки сценично труповете. Но важното е, че ръцете й бяха покрити с кръв. Имаше ли нещо в банята, което да те навежда на мисълта, че може да се е порязала сама по-рано? Пита Марино. Не. Но един от съседите им даде показания, че госпожа Джордан работила в градината си през следобеда преди убийствата и подрязвала храстите, продължава Колин. Представям си градината зад къщата на семейство Джордан, непочистените корени и бурените, които видях на снимките. Глория Джордан не е била опитна градинарка, или просто и се е наложило да спре работа заради порязания си палец. Съседът споделя ли? Пита Марино. Лени Каспър, който се обадил в полицията в сутринта на убийствата, след като забелязал разбитото стъкло на кухненската врата. Да, май така се казваше. Доколкото си спомням, той виждал задния двор на семейство Джордан от прозорците си и забелязал госпожа Джордан да работи в градината. Теорията, която звучи най-разумно, е, че тя се е порязала, докато е подрязвала розите. Кървавите петна са били оставени от нея, когато се е прибрала от градината. Предполагам, че е държала ръката си вдигната, влязла е в къщата и кръвта е капала по пода на верандата. Намерихме няколко капки и в коридора до банята за гости. Възможно е, промърморвам с съмнение в гласа. Порязването е станало, докато е била жива, добавя Колин. Личи от снимките и хистологията. Имало е кръвно налягане, реакция на тъканите. Може и така да е, повтарям, но се съмнявам. Защо няма лепенка? Нито пък превръзка? Не знам. И на мен ми се стори странно. Но хората вършат странни неща. Всъщност, доста често. Може би е искала да остави раната да заздравее на въздуха, предлага Марино. Според някои хора така е по-добре. Мъжът е лекар и вероятно е знаел, че инфекцията е най-обичайното усложнение при открити рани, възразявам. Всъщност, ако не е била имунизирана наскоро против тетанус и се е порязала на градинарски инструмент, това също би трябвало да се вземе предвид. Няма друго логично обяснение за кръвта по верандата и в градината, казва Колин. Със сигурност е нейната. Очевидно е станало нещо, при което й е потекла кръв, но то не е свързано с убийството и в собственото й легло. В шкафчето в банята имаше успокоителни и приспивателни. Клоназепам. Използва се за успокояване на пристъпи на паника или за отпускане на мускулите. Някои хора го вземат като приспивателно, обяснява той заради Марино. Може би семейство Джордан дори не са осъзнали какво става. Твоя ли беше теорията по онова време,
че съпругът е бил убит първи? Питам. Не е възможно да знаем в какъв ред са били убити, но е логично, че убиецът първо би се справил с мъжа, после с жената и накрая с децата. Съпругът е убит в леглото до нея, а тя не се събужда. Трябва да е погълнала страхотно количество клоназепам, отбелязвам. Предполагам, че всичко е станало адски бързо. Светкавично нападение. Ами обувките й. Ако е кървила, докато се е връщала в къщата по-рано през деня, би трябвало кръвта да е покапала по обувките, с които е била в градината. Някой сети ли се да провери за окървавени обувки? Мисля, че си вманиачена на тема обувки, ухилва се Марино. Тъй като е била боса и понощница в момента на убийството, отговаря Колин, никой не се е интересувал от обувките. Значи в даден момент по-рано същия ден от нея е капала кръв на верандата и в коридора. Питам, докато минаваме по край оранжерията с идеално оформени храсти и дървета в сакси и отпред. Кръвта е била там през целия ден и никой не си е направил труда да я почисти. Вероятно не са използвали верандата през зимата, а плочките бяха тъмно-червени. Подът в коридора е от тъмно дърво. Може да не е забелязала или просто да е забравила, предполага Колин. Знам със сигурност, че ДНК е нейната. Сигурно ще се съгласиш, че едва ли от нея е капала кръв по верандата и навън в ранните сутрешни часове, когато са станали убийствата. Няма причина да смятаме, че тя е ставала от леглото си. Съгласна съм, че не изглежда възможно кръвта и да е капала по верандата и в задния двор, а после да се е върнала в леглото, за да я намушкат няколко пъти, докато престъпникът е бил в дома и е убивал семейството й, отговарям. Мисля си колко погрешно е да приключиш дадено разследване едва ли не преди да е започнало, защото всички замесени вярват, че убиецът е бил заловен. Когато Лола Дагет била видяна да пере окървавените си дрехи под душа в центъра за наркомани, предположенията били лесна работа. И какво значение имало дали са погрешни? Кръвта по верандата, порезната рана на палеца на Глория Джордан, изключената аларма и неидентифицираните отпечатъци вече няма ли значение? Глупавите лъжи на Лола и измисленото я алиби убедили всички във вината й. Делото приключило, убиецът бил осъден на смърт. Няма въпроси, когато хората разполагат с отговорите. 20. Вземаме материалите за обработка на местопрестъпления и екипировката за лична безопасност от Land Rover-а и тръгваме по циментовата пътека по край цветните лехи. Мейкън и директорката ни чакат на контролно-пропускателния пункт. Тара Грим ни поздравява. Настроението и днес подхожда на името й. Не се усмихва, тъмните й очи са недружелюбни, когато се спират върху мен, а устните й са стиснати. В контраст с елегантната й черна рокля от предишния ден, днес е облечена в пастелно синя пола и сако, ярка блуза на цветя и ниски обувки. Предполагам, че сте с доктор Дънгейт, казва ми тя. Долавям разочарование и враждебност. Мислех, че сте се върнали в Бостън. Предполагала е, че съм далеч на север, или поне съм тръгнала нататък. По изражението и разбирам, че бързо обмисля положението, сякаш присъствието ми тук може да промени по някакъв начин това, което ще се случи после. Това е моят главен следовател, представя ми Марино. А вие по каква причина сте в Савана? Пита го тя, без дори да се опита да прояви любезност. Риболов. И какво ловите? Пита тя. Най-вече морски врани звезда, отговаря Марино. Звезда кролка ранго. Означава едновременно морска врана и морморко, черногледец. Б. П. Р. Дори да забелязва двусмислената шега, Тара не се издава. Е, благодарни сме ви за времето и вниманието, казва тя на Колин. Мейкън и още двама униформени надзиратели проверяват екипировката и оборудването ни. Когато се насочват към защитните ни костюми, Колин ги спира. Не, не може да ги докосвате, казва той. Освен ако не искате вашата ДНК да е върху всичко. А предполагам, че не искате, тъй като не знаем със сигурност от какво е починала тази жена. Просто ги пуснете да влязат, категорично нарежда Тара Грим с железния тон на военен командир. Ела с мен, заповядва тя на Мейкън, и ще ги придружим до Браво. Самичанко от ФБР би трябвало да е там, казва Колин. Да, мисля, че така се казва агентът от ФБР, който оглежда килията й. Е, как искате да действаме? Обръща се тя към Колин с напълно различен глас, сякаш аз въобще не присъствам там и мисията ни е незначителна работа. Какво имате предвид?
Първата стоманена врата се отваря и затваря шумно зад нас. После и втората. Мейкън е на 3 метра пред нас и говори по радиостанцията с контролната зала. Можем да уредим транспорта и до моргата, предлага Тарагрим. Предпочитам аз да се погрижа за това, за да опростим нещата, отговаря Колин. Един от бусовете ни е на път насам. Коридорът, по който ни води директорката, създава иллюзията за лабиринт. Всеки ъгъл, заключена врата и свързващ коридор се отразяват в огромните кръгли огледала, монтирани високо на стените. Всичко е от сив бетон и зелена стомана. Излизаме пак навън в горещия следобед. Жените с сиви униформи се мотаят бавно и безмълвно из двора като сенки. Движат се на групи между сградите, скубят бурени от пътеките и се струпват край мимозите. На тревата лежат три хрътки и дишат тежко. Затворничките ни наблюдават безизразно. Убедена съм, че новината за смъртта на Катлин Лоулър вече се е разнесла из целия затвор. Известната жена от общността им, която била преместена в Браво, защото имало опасения, че една или повече от затворничките може да й навредят. Издържала в максимално обезопасеното отделение едва 2 седмици. Не ги държим дълго на открито, казва Тарагрим. Мейкън отваря вратата към Браво и разбирам, че говори за кучетата. Заради времето стоят вътре през по-голямата част от деня, освен когато им се налага да отидат по нужда. Представям си какво изпитание е в затвора, когато някоя от спасените хрътки даде сигнал, че се налага да излезе. Разбира се, те са свикнали с жегата и са приспособени към нея, с дългите си муцуни и слаби тела. Нямат подкожна тлъстина, а и можете да си представите каква жега е на пистата. Тук си живеят чудесно, но все пак трябва да внимаваме, продължава тя, сякаш се страхува да не я обвиня в малтретиране на животните. Ключовете по дългата верига, закачена към колана на Мейкън, се залюляват, когато той отключва вратата към Браво и влизаме в унилия си в свят. Почти усещам засиленото внимание, когато минаваме по край стъклената кула на второ ниво, откъдето надзирателите наблюдават и контролират вътрешните врати. Вместо да завием наляво към стаите за посещения, където бях вчера, ни отвеждат надясно, по край кухнята от неръждаема стомана, която е напълно безлюдна, а после по край пералното помещение с редици гигантски перални. През поредната тежка врата влизаме в открита празна зона с маси и столове, чието крака са завинтени към бетонния пот. На едно ниво нагоре има пътека за пазачите, а зад нея са килиите с подсилена охрана, с зелени метални врати с миниатюрни прозорчета, от които надничат лица. Затворничките ни наблюдават напрегнато и едновременно започват да ритат металните врати. Трясъците отекват зловещо, сякаш се затръшват вратите на ада. Мили Боже, изсумтява Марино. Тарагрим стои съвсем спокойно и гледа нагоре. Очите й се отместват от пътеката и се спират на една килия точно над вратата, през която току-що минахме. Лицето, което гледа оттам, е бледо и не се вижда добре от мястото ми. Виждам дълга кестенява коса, див поглед и стиснати устни. Жената вдига рука към стъклото и показва среден пръст на директорката. Лола, казва Тарагрим, приковала очи в тези на Лола Дагет, и добавя саркастично, милата, безобидна и невинна Лола. Е, вече се видяхте. Погрешно осъдената Лола, за която някой смята, че трябва да се завърне в обществото. Продължаваме напред по край една врата, чието прозорче е закрито, и количка с книги от библиотеката, паркирана до недовършен пъзел с изглед от Лас-Вегас на метална маса. Мейкън отключва друга врата. В мига, когато влизаме вътре, ритането спира и се възцарява пълна тишина. Напред има по 6 врати от двете страни, отделени от останалата част от Браво. От стоманените им брави висят бели чували за буклук. Зад прозорците се виждат млади и стари лица. Напрегнатата енергия в тях ми напомня за животни, готови да нападнат, за нещо диво, обзето от страх. Искат да излязат. Искат да разберат какво е станало. Долавям страх и гняв. Мейкън ни повежда към една килия в далечния край, единствената с празен прозорец и леко открехната врата. Марино раздава защитните облекла, а ние разполагаме оборудването на пода. В килията на Катлин Лоулър следователят от ФБР, Сами Чанг, разглежда тетрадка, която очевидно е взел измежду книгите и другите тетрадки, подредени на 2 сиви метални лавици. Облечените му в рукавици пръсти прелистват страниците. Облечен е от глава до пети в бели предпазни дрехи Тайвек, които Марино презрително нарича излишества, тъй като е от ера,
когато следователите си слагаха само гумени ръкавици и малко ментолов мехлем в носа. Тъмните очи на Чанг се преместват от Марино към мен. После той поглежда Колин и казва: «Снимах почти всичко тук. Не съм сигурен какво друго можем да направим заради достъпа». Той намеква, че надзирателите и останалият персонал на затвора имат достъп до килията на Катлин, а и безброй други затворнички са били задържани тук през годините. Вземането на отпечатъци и останалите рутинни криминологични процедури вероятно няма да бъдат полезни, защото мястото е замърсено. Смъртта в затвора прилича на битовите убийства. И двете са усложнени от отпечатъци и ДНК, които не означават нищо, ако убиецът е имал достъп до дома или мястото, където е настъпила смъртта. Чанг внимава какво говори. Не иска да каже направо, че ако някой от затворническия персонал е виновен за смъртта на Катлин Лоулър, вероятно няма да открием това, обработвайки килията й. Няма да заяви пред Мейкън и Тарагрим, че основната му цел, откакто е дошъл тук, е била да обезопаси килията на Катлин и да се увери, че никой, включително и те двамата, няма да подправи потенциалните улики. Разбира се, по времето, когато Чанг е пристигнал тук, вече е било прекалено късно да се запази каквото и да било. Не знаем със сигурност колко време Катлин е била мъртва в килията си, преди ФБР и Колин да бъдат уведомени. Не съм докосвал трупа, съобщава Чанг на Колин. Беше си така, когато пристигнах тук в 1 час след обед. Според информацията, с която разполагам, е била мъртва около час преди да дойда тук. Но графикът на събитията, който ми дадоха, е доста неясен. Катлин Лоулър лежи върху смачкано сиво одеяло и мърляв чершав на тясно стоманено легло, закачено за стената като рафт, под прозорец, покрит с метална мрежа. Наполовина по гръб, наполовина настрани. Очите й са полуотворени, устата й е зайнала, а краката й висят от тънкия дюшек. Крачолите на белия униформен панталон са вдигнати над коленете, а бялата й риза е надиплена около гърдите, вероятно от усилията за реанимация. Или пък се е мятала в леглото, преди да умре, променяйки позата си в отчаян опит да облегчи болките. Правихте ли опити да я спасите? Питам Тарагрим. Разбира се. Положихме всички възможни усилия, но тя вече бе починала. Каквото и да е станало, било адски бързо. Тримата с Марино и Колин обличаме бели гащеризони. Забелязвам една затворничка, вторачена в нас през прозорчето на отсрещната килия. Жената има майчинско лице и къса посивяла къдрава коса. Тя отвръща на погледа ми и заговаря с висок, но приглушен глас иззад заключената стоманена врата. Бързо! Да бе, по дяволите! Крещях цели 30 минути, преди да се появи някой. 30 шибани минути. Тя беше в килията си и се задушаваше. Чувах я. Крещях, но никой не дойде. А тя викаше: «Не мога да дишам, не мога да дишам. Ослепявам. Някой да ми помогне. Моля ви». 30 проклети минути. После отихна. Вече не ми отговаряше. Закрещях с пълна сила някой да дойде. С три бързи крачки Тарагрим застава пред вратата на затворничката и почуква по стъклото. «Успокой се, Елинора». Тонът им е навежда на мисълта, че Елинора съобщава тази информация за първи път. Тарагрим изглежда искрено изненадана и ядосана. «Остави тези хора да си вършат работата, а ние ще те пуснем, за да им разкажеш какво точно си видяла», казва тя на жената. Най-малко 30 минути. Защо беше нужно толкова време? Предполагам, че ако някой тук умира, това си е негова работа. Ако има пожар или наводнение, или се задавя с пилешка кост, толкова по-зле за мен, казва ми Елинора. Трябва да се успокоиш, Елинора. Скоро ще поговорим с теб и ще можеш да им кажеш какво си видяла. Да им кажа какво съм видяла. Не видях абсолютно нищо. Нямаше как да я видя. Вече казах и на теб и на всички тях, че не видях нищо. Точно така, снисходително потвърждава Тарагрим. Първоначалните ти показания гласят, че не си видяла нищо. Да не искаш да ги промениш? Защото не можех. Не можех да видя нищо. Тя не стоеше до вратата, за да зяпа през прозореца. Не можех да я видя и беше ужасно да я слушам как се моли, страда и стене. Издаваше смразяващи звуци, като измъчвано животно. Човек може да си умира в килията, но кой ще дойде? Нямаме си паник бутони. Оставиха я да умре в килията си, казва ми тя. Просто я оставиха да си умре там. Ще трябва да те преместим в обезопасена килия, ако не престанеш, предупреждава я Тарагрим. Усещам,
че не е съвсем сигурна как да действа. Не е очаквала този изблик. Сещам се, че Елинора е потайна като повечето затворнички. Държала се е добре, когато е била разпитвана първия път, за да й дадат шанс да постъпи точно така, да направи сцена при пристигането ни. Ако беше избухнала по-рано, подозирам, че вече щеше да е преместена в обезопасена килия, несъмнено евфемизъм за карцер или килия, където държат психично болните. Найлоновите терлици на Колин прошумоляват леко, когато влиза в килията на Катлин Лоулър. Марино отваря кутиите с материали на излъскания циментов пот. Проверява камерите, аз се облягам на стената, за да сложа терлиците върху огромните си черни боти. Докато си слагам ръкавиците, усещам втренчения поглед на затворничката. Долавям силния и страх, почти истерия. Тарагрим отново почуква по прозорчето й, за да я накара да замълчи. Уплашеното лице на Елинора зад стъклото се сгърчва стреснато. Защо мислиш, че не е можела да диша? Пита Тарагрим на висок глас, за да я чуем ясно. Сигурна съм, че не можеше, защото тя каза така, отговаря Елинора иззад вратата. Болеше я и се чувстваше адски слаба. Толкова бе изморена, че почти не можеше да помръдне. И извика, не мога да дишам. Не знам какво ми става. Обикновено, когато някой не може да диша, той не може и да говори. Чудя се дали не си я разбрала погрешно. Ако не можеш да дишаш, не можеш и да крещиш, особено през стоманена врата, казва и Тара със същия висок глас. Каза, че не можела да говори. Трудно и било. Гърлото и било подуто. Възкликва Елинора. Е, ако кажеш на някого, че не можеш да говориш, значи си противоречиш, нали? Така каза. Кълна се в Бога. Да кажеш, че не можеш да говориш, е все едно да тичаш, за да намериш помощ, когато не можеш дори да се изправиш. Кълна се в Господ Исус Христос, че тя каза така. Няма логика, казва Тарагрим. Трябва да се успокоиш, Елинора, и да говориш по-тихо. Когато ти задавам въпроси, трябва да отговориш, а не да крещиш и да правиш сцени. Казвам истината. Не съм виновна, че е ужасна, отговаря Елинора, още по-възбудена. Молеше за помощ. Най-ужасното нещо, което съм чувала някога. Не виждам. Не мога да говоря. Умирам. Ох, мамка му. Господи, не мога да изтърпя това. Стига, Елинора. Тя каза точно това. Стенеше и молеше. Моля ви, помогнете ми. Беше обзета от ужас. Ох, мамка му, не знам какво става. Моля ви, помогнете ми. Тара отново почуква по стъклото. Стига, Елинора. Тя го каза, а не аз. Каза, мамка му, помогнете ми. Сигурно съм пипнала нещо. Чудя се дали може да имала алергия към храна или насекоми, казва ми директорката. Камоси, пчели, алергии, за които не е казвала на никого. Възможно ли е да е била ожилена, докато се е разхождала в двора? Наоколо има доста оси, когато е горещо и влажно като сега и всичко цъфти. Алергичните реакции към ожилвания от насекоми, към скариди, фъстъци или нещо друго, към което си алергичен, обикновено са светкавични, отговарям. А смъртта на Катлин като че ли не е била бърза. Минали са повече от няколко минути. Беше изле поне час и половина, вика Елинора. Защо се забавиха толкова? Вие чухте ли я да повръща? Поглеждам Елинора през дебелото стъкло. Звучеше ли, все едно повръща или има разстройство? Не знам дали е повръщала, но каза, че я болял стомахът. Не я чух да повръща. Не чух да пуска водата в клозета. Крещеше, че била отровена. Сега пък била отровена, казва Тара и завърта очи към мен, сякаш за да ми напомни кой е източникът на информация. Изражението на Елинора е раздразнено, а очите й блестят диво. Тя каза, отровиха ме. Лола го направи. Лола го направи. Оная гадост, която ядох. Стига, престани, казва Тара, аз влизам в килията на Катлин Лоулър. Внимавай какви ги дрънкаш, чувам я да казва зад гърба ми. Тук има важни хора. 21. В огледалото от полирана стомана, от което Катлин Лоулър се оплакваше вчера след обед, когато бях при нея, отражението на следовател Сами Чанг се оттегля зад мен и спира до вратата на килията. Ще стоя тук, за да ви направя място, уведомяваме той. Клозетът и мивката са комбинирани в отливка от неръждаема стомана. Няма подвижни части, освен бутоните за пускане на водата. Не виждам нищо, по което да личи, че Катлин Лоулър е повръщала, преди да умре, но усещам лека електрическа миризма.
Мирише ли ти на нещо странно? Питам Чанг. Май не. Нещо електрическо, но не точно. Неприятна и странна миризма. Не съм я усетил. Не е от телевизора, казва той и посочва малкия телевизор в прозрачна пластмасова кутия. Не вярвам да е от него, отговарям. Забелязвам в мивката петна от вода и някаква странна тебеширена утайка. Навеждам се към мивката и миризмата се усилва. Остра миризма, като от късо съединение. Например, прегрял се шлар, опитвам се да опиша мириса. Нещо като батерия. Батерия. Намръщва се той. Не видях батерии. Нито се шлар. Той се приближава до мивката, навежда се и казва. Да, май има нещо. Обонянието ми не е много добро. Мисля, че е добра идея да вземем проба от онова, което е в мивката, казвам. Във вашата лаборатория има всичко необходимо, нали? Трябва да разгледаме морфологията при силно увеличение, за да видим дали става дума за някакъв разтвор и да разберем какъв е. Метал или друг материал. Дали е химикал или медикамент, нещо, което не може да бъде открито чрез спектроскопия. Не знам какви други детектори има сканиращият микроскоп на ФБР, но ако е възможно, бих искала да открием молекулярните отпечатъци от това, каквото и да е то. Обмисляме да се снабдим с един от онези мобилни инфрачервени спектроскопи, които се използват за откриване на опасни материали. Чудесна идея, особено в наши дни, когато съществува възможността да се сблъскаш с експлозиви, оръжия за масово поразяване, нервно-паралитични газове и опасни прахообразни вещества. Също така е добра идея да убедиш шефа на лабораторията ви да направи анализа колкото може по-бързо. Веднага. Могат да свършат работата за часове, ако я сложат начело на списъка си с задачи. Не ми харесват описаните симптоми. Говоря тихо и подбирам думите внимателно, защото не знам кой ме слуша. Но не се съмнявам, че някой ме слуша. Мога да бъда адски убедителен, ухилва се Чанг. Той е дребен и слаб, с къса черна коса, безизразно лице и почти монотонен глас, но очите му са дружелюбни. Добре, отговарям. Точно това ни трябва. Смяташ ли, че може да е повръщала там? Не усещам мирис на повръщено, отговарям. Но това не означава, че не й се е гадило, както казва съседката и Елинора. Болки в стомаха. Най-очевидното предположение за диференциалната диагноза ще бъде направено от хора, които не са квалифицирани и определено не са обективни. При Катлин Лоулър съществувал риск от внезапен инфаркт, предизвикан от физически упражнения при условия, рисковани за жена на нейната възраст, която никога не се е грижила добре за себе си. Била облечена в униформа от изкуствен материал с дълъг панталон и дълги ръкави, а навън е около 40 градуса, с влажност поне 60%. Стресът влошава всичко, а Катлин определено изглеждаше стресирана и разстроена от преместването и в Браво. Не бих се очудила, ако открием, че е страдала от сърдечно заболяване поради нездравословно хранене и злоупотреба с наркотици и алкохол. Ами буклукът? Питам Чанг. Забелязах бели чували за буклук пред някои от вратите, но не виждам такъв тук. Празен или пълен? Добър въпрос, кимва той и ме поглежда в очите. Ако тук е имало чувал или някакъв буклук, когато пристигнахме, вече го нямаше. Може ли да огледам наоколо? Питам го. Няма да докосвам нищо без твое разрешение. Аз вече приключих тук, освен ако искаш да взема някакви проби, така че действай спокойно. Той тръгва към мивката, а облечените му в рукавици ръце отварят найлонов плик с стерилни апликатори. Ще те уведомя, когато стигна до нещо интересно, казвам, защото по закон место престъплението е негово. Трупът и свързаните с него биологични улики принадлежат на Колин Дънгейт, а аз съм само гост, външен експерт, който се нуждае от разрешение. Освен ако даден случай не е в юрисдикцията на военните съдебни лекари, с други думи, Министерството на отбраната, нямам власт извън Масачузетс. Ще питам, преди да направя и най-дребното нещо. В стената срещу клозета са вградени две сиви метални лавици, на които са подредени книги, тетрадки и няколко пластмасови кутии, прозрачни, за да предотвратят укриване или контрабанда. Отварям ги и усещам аромата на кокосово масло, шампуан, ментолова вода за уста и паста за зъби. Пластмасова сапониера с сапунайвари и пластмасово шише с нещо, което прилича на гел за коса. Малък гребен, четка за коса без дръжка и ролки, вероятно от времето, когато Катлин Лоулър е била с по-дълга коса.
Има романи, поезия и книги за самоусъвършенстване, прозрачни пластмасови кошници, пълни с писма и бележки. Не виждам следи от обиск, по нищо не личи, че надзирателите са ровили извещите на Катлин, но пък и не бих очаквала видими следи от претърсване. Ако някой е преглеждал вещите и преди идването на Чанг, целта не е била да се открие марихуана, нож или нещо друго, забранено в затвора. А нещо съвсем различно, което в момента не мога да схвана. Какво може да е търсил някой от персонала? Не знам, но няма логична причина някой да отнесе нейния чувал за буклук преди появата на ФБР. Лошото ми предчувствие се изостря. Ако нямаш нищо против, бих искала да огледам. Разбира се. Чанг взема проба от мивката. Да, права си, има някаква миризма. Веществото е сиво. Млечно сиво. Той прибира апликаторите в пластмасова туба и надписва етикета на синята капачка. Тетрадките са средове и картонени корици, вероятно купени от затворническия магазин, където не се продават тетрадки с спирали, тъй като телта може да се използва за оръжие. Страниците съдържат поезия и проза, драсканици и рисунки, но повечето са запълнени с датирани бележки. Очевидно Катлин си е водила дневник много редовно и подробно, но незабавно ми прави впечатление липсата на скорошни записки. Прелиствам тетрадките и разбирам, че е писала в дневника си всеки ден. Започнала преди около 3 години, когато се върнала в затвора заради убийство в пияно състояние. Но нямаше нищо след 3 юни, когато попълнила последната страница на тетрадката с характерния си почерк. 3 юни, петък, силен дъжд шиба света, който изгубих. С нощи, когато вятърът удари стоманената мрежа на прозореца ми, звуците бяха като от електрически трион. Дразнещи, а после пронизителни като от опъването на стоманени кабели. Чудовище, направено от метал. Предупреждение. Лежах, слушах шумните метални стонове и си мислех, че нещо идва. В трапезарията, по време на вечерята преди няколко часа, го усетих. Не мога да опиша какво беше. Не нещо осезаемо като поглед или забележка, просто чувство. Но определено си личи, че се готви нещо. Всички ядяха яхния с някакво загадъчно месо и не ме погледнаха, сякаш ме няма. Не им проговорих. Знам кога да не обръщам внимание на някого. А те знаят, че го знам. Всички тук знаят всичко. Продължавам да мисля, че става дума за храна и внимание. Хората убиват за храна, ядат лоша храна и убиват за внимание, дори незаслужено и глупаво внимание. Публикувах тези рецепти в намеци и не дадох похвала, защото въобще не бе заслужена. А изборът не бе мой. Не аз вземам окончателното решение, но се тревожех, че ще ме обвинят. Обвиненията са голяма работа тук. Не знам какво друго да мисля. Списанието ми тъкмо излезе и внезапно има промяна. Микровълновата печка е само една, а ние сме 60. И всички правим едни и същите поти в пробната кухня на мама. Другите затворнички разчитат на мен и кулинарните ми умения. Или поне разчитаха. Може би вече няма да е така, дори ако сладкишите са моя идея. Лакомствата винаги са били моя работа. Кой друг би се сетил за тях, когато няма никакви продукти, освен буклуци и още буклуци? Буклуци, които купуваме от магазина. Буклуци, които получаваме в трапезарията. Пръчици от сирене и говеждо, тортили и маслени бисквити. И аз научих останалите да правят от тях печени хапки. Бисквите на торта с ванилия и ягодов сироп. Да, всички го правят, когато дойде време за лакомства, защото аз го направих първа. Не ми пука кой какво е предал. Рецептите са мои. Кой кого научи на изкуството да изтъргваш ванилов крем от бисквитите и да го забъркваш с ягодов сироп? Кой им показа изкуството да размекваш натрошени бисквити във вода и да ги вариш в микровълновата? Аз съм затворническата Джулия Чайлд звезда. Аз. Не вие. Правила съм всичко, защото съм живяла тук по-дълго, отколкото някои от вас въобще са живели. Рецептите ми са толкова легендарни, че станаха нещо като цитат или поговорка с отдавна забравен произход. Следователно всеки може да си ги присвои, както разсъждават дребните ви неграмотни мозъчета. Трудно е да намериш добър човек не е идея на Фланери О'Конър, а заглавие на песен. А къща, в която царува разкол, не може да се задържи на основите си не са думи на Линкълн, а на Христос. Никой не помни откъде е дошло нещо и си го взема. Краде. Звезда прочута американска готвачка, авторка на готварски книги и водеща на кулинарно предаване. 1912-2004. Б. П. Р.
Направих онова, което ми казаха. Публикувах рецептите, моите рецепти, и не похвалих никого, включително и себе си. Това е шибаната ирония. Аз съм ощетената. Всички вие, нацупени, заядливи буклуци, ядете бълвочите си в ледено мълчание, когато съм наблизо, сякаш съм ви обидила. На масата ви няма място за мен. Не мислете, че не знам източника. Леминги, поведени към морето. Лампите угасват в пет. И отново настъпва мрак. Заради очите и ушите отвъд отворената врата на килията, не казвам нищо за това, което прочетох. Не отбелязвам, че липсва поне една тетрадка, вероятно дневник, може би дори повече от една, в която Катлиин е писала след 3 юни, а най-важното, след преместването си в Браво. Не вярвам, че просто е спряла да пише, особено след като са я преместили в изолация. Предполагам, че през последните 2 седмици е писала повече от преди, тъй като не е имала друго занимание 23 часа в денонощието, освен да седи в миниатюрната си килия без гледка и с ужасен телевизионен образ, откъсната от останалите затворнички и от работата си в библиотеката, изгубила достъп до списанието и имейла си. Какво ли може да е писала, че някой да не иска ние да го прочетем? Но не питам. И не споменавам какво впечатление ми направи метафората за лемингите, поведени към морето. Дали лемингите са останалите затворнички, и ако е така, кой ги е повел? Припомням си как Лола Дагет показа среден пръст на Тарагрим преди няколко минути. Може Лола да е подбудила затворничките да ритат по вратите. Изпълнена с враждебност и желание да се перчи, лишена от самоконтрол и с нисък коефициент на интелигентност, тя бе човек, от когото Катлиин се страхуваше. Но не Лола Дагет е причината за смъртта на Катлиин. Не Лола е причината затворничките в отделенията с полека охрана да започнат да отбягват Катлиин в трапезарията. Откъде затворничките в другите отделения биха могли да знаят какво мисли и казва Лола Дагет? Или че има проблем с някого? Тя е изолирана и заключена в килията си горе, както Катлиин е била в тази. Подозирам, че Катлиин е имала предвид някой друг. Спомням си обяснението на Тарагрим за преместването и в изолация. Разчуло се, че Катлиин е изнасилила дете и затова можела да пострада. Как се е разчуло? Кой е пуснал слуха? Информация, за която директорката може да обвини другите. Нещо по телевизията, което видяла друга затворничка. Не й повярвах, когато ми даде това обяснение вчера в кабинета си. Не вярвам и сега. Подозирам кой е провокирал затворничките да побеснеят за нещо толкова незначително като похвала в списание. В намеци не е било публикувано нищо, което да не е било одобрено от Тарагрим. Тя е имала последната дума за рецептите без име, а затворничките се почувствали обидени и Катлиин била преместена. Може би в раздразненото си и параноично състояние тя е решила, че Лола Дагет стои зад загубата и на свобода, която сигурно и се е струвала като наказание. Или пък някой е внушил това на Катлиин. Някой надзирател, например, Мейкън, може да я е уведомил и подвел да смята, че Лола отправя заплахи. А Лола може наистина да е отправила заплахи. Но това няма значение. Не тя е убила Катлиин Лоулър. Не уведомявам Марино, че има нещо необичайно, когато той профучава по край мен с белия си гъщеризон и поставя до леглото дигитален термометър, за да измери температурата в килията. Подава втория термометър на Колин за температурата на трупа. Въпреки показанията на свидетелката, които определят времето на смъртта около 12:15, ние ще я изчислим въз основа на след смъртните промени. Хората допускат грешки. Объркват подробностите, когато са шокирани и травматизирани. Някои хора лъжат. Може би всички в женския затвор лъжат. Продължавам да се оглеждам, без да се надявам особено, че тетрадката за юни ще се появи от някъде. По сивите стени са залепени стихотворенията и разказите, за които Катлиин споменаваше в имейлите си. Стихотворението, озаглавено Съдба, което ми изпрати, е сложено над малкото стоманено бюро, завинтено за пода. Близо до стоманения стол, също завинтен за пода, има друга голяма прозрачна пластмасова кутия, пълна с бельо, спретнато с гъната униформа, пакетчета спагети и 2 меденки, които Катлиин сигурно си е купила от затворническия магазин. Тя ми каза, че не разполагала с пари, защото изгубила работата в библиотеката, но пък очевидно е купувала разни неща. Или пък просто не са купени наскоро. Сещам се, че е изолирана в Браво само от 2 седмици. Натискам меденките с пръст. Не изглеждат засъхнали и твърди.
На дъното на пластмасовата кутия има екземпляри от намеци, включително един от юнския брой, за който Катлин споменава в дневника си. На корицата на списанието са представени включените в броя автори. Портрети в стила на Анди Уорхол на всяка жена, която е прочута за около месец, защото нещо, написано от нея, ще бъде прочетено от останалите затворнички и всеки друг, който види списанието. На задната корица има благодарности към персонала, художествения директор, дизайнерския екипи, разбира се, Катлин Лолър, а също и специални благодарности към Тара Грим за подкрепата, човечността и знанията й. Тя е още топла, съобщава ми Колин, клекнал до стоманеното легло и вдига термометъра. Температурата е 34,7. Тук е 22,7, обажда се Марино и си поглежда часовника. В 2:19. Предполага се, че е мъртва от 2 часа и се е охладила с 2 градуса, отбелязвам. Малко е бързо, но е в нормалните граници. Ами, облечена е, а тук е сравнително топло, съгласява се Колин. Ще определим само приблизително. Той намеква, че Катлин е мъртва от поне 30 минути или дори час повече, в сравнение с информацията, която ни дадоха. Вкоченяването на пръстите едва е започнало, добавя Колин и раздвижва пръстите на лявата ръка на Катлин. Посиняването още не е настъпило. Чудя се дали може да е прегряла навън, на мястото за разходка, казва Марино и оглежда писанията, залепени по стените. Може да се е изтощила от жегата. Случва се, нали? Прибираш се на закрито, но вече имаш проблем. Ако е умряла от хипертермия, температурата й трябва да е по-висока, отговаря Колин и се изправя. Щеше да е по-висока от нормалното дори след няколко часа, а вкоченяването щеше да се ускори и да не е пропорционално на посиняването. Освен това симптомите, описани от затворничката в отсрещната килия, не отговарят на продължително излагане на силна горещина. Инфаркт? Е, това е възможно. И определено може да се случи след изморителни упражнения в горещ ден. Тя само се е разхождала в клетката, а и си е почивала на всяка обиколка. Марино повтаря онова, което вече ни казаха. Значението на думата изморителен е различно за различните хора, казва Колин. Човек, който води застоял живот в килия през повечето време, излиза навън, адски горещо и влажно, а и тя губи прекалено много течности. Количеството на кръвта намалява, а това причинява стрес на сърцето. Пила е вода, докато е била навън, напомня Марино. Но дали е пила достатъчно? Дали е пила достатъчно и в килията си? Съмнявам се. В обикновен ден човек губи около 10 чаши вода. В изключително горещ и влажен ден може да изгубиш 9 литра, ако се потиш достатъчно, казва Колин. Той излиза от килията, а аз питам Чанг може ли да продължа да разглеждам нещата по рафтовете и бюрото. Той ми отговаря, че няма нищо против. Вземам една прозрачна кутия с писма и се сещам за писмата, които е писал Джак Филдинг, описвайки колко съм проклета и колко е ужасно да се работи с мен. Търся писма от него и Дон Кинкейт, но не намирам нищо. Не намирам нищо от никого, който може да е важен, с изключение на едно писмо от мен. Вторачвам се невярващо в адреса на подателя и логото на центъра, отпечатано на един от белите пликове, които Брайс поръчва в огромни количества. Доктор Кей Скарпета, главен съдебен лекар и директор, криминологичен център Кеймбридж. Пликът е отворен с нож, вероятно от пазач, преглеждащ всички входящи писма. Вътре е сгъната една от служебните ми бланки. Писмото е отпечатано на принтер и подписано уж от мен с черно мастило. 26 юни. Скъпа Катлин, благодаря ти за имейлите за Джак. Мога само да си представя болката ти и въздействието и по време на потискащите ограничения, откакто те преместиха в изолация. Очаквам с нетърпение да си поговорим на 30 юни и да споделим чувствата си за специалния човек, който ни свързваше. Той определено оказа огромно влияние върху живота и на двете ни и за мен е важно да повярваш, че исках само най-доброто за него и никога не бих му навредила нарочно. Очаквам най-после да се запознаем лично след всички тези години, а и да продължим комуникацията си. Уведоми ме, ако имаш нужда от нещо. Поздрави, Кей.